оглед на ферма. За момент Бейли истина. Позитронният робот беше символът на превъзходството на космолитите над земните хора. Това бе достатъчно добро оръжие. Гласът му остана спокоен. Това е економическо оръжие. Като източник на усъвършенствувани модели Солария е от значение за другите външни светове, така че те няма да й навредят. Очевидно, каза с безразличие коемът. Това ни помогна да си извоюваме независимост. Но аз имам предвид нещо друго нещо не така очебийно и по-грандиозно. Коемът бе вперил поглед във върха на пръстите си, а умът му явно бе заед с нещо отвлечено. Бейли каза, това още е една от социологическите ви теории ли е, неприкритият самодоволен поглед на коемът извика само бегла усмивка върху лицето на земния човек. Социологът каза, да, наистина. Оригинална е, доколкото ми е известно, и все пак е напълно понятна, ако се проучат внимателно данните за населението на външните светове. Да започнем с това, че откакто бе създаден позитронният робот, той се използва все по-интензивно навсякъде, не и на Земята, каза Бейли. Хайде, хайде, инспекторе. Не съм много запознат с вашата Земя, но знам, че роботите навлизат в економиката ви. Вие живеете в огромни градове и оставяте по-голямата част от планетарната повърхност незаета. Кой обработва стопанствата и мините ви тогава? Роботи. Съгласи се Бейли. Но ако говорим за това, докторе, земните хора първи изобретиха позитронния робот. Така ли? Сигурен ли сте? Можете да проверите. Това е истина. Интересно. Въпреки това, роботите най-трудно си пробиват път там. Социологът продължи замислено. Това може би се дължи на огромното население на Земята. Повече време ще е необходимо. Да, все пак, вие имате роботи дори в градовете си. Да, отвърна Бейли. Сега са повече, отколкото да речем, преди 50 години. Бейли кимна нетърпеливо. Да, тогава всичко съвпада. Разликата е само във времето. Роботите започват да заменят човешкия труд. Роботизираната економика се развива само в една посока. Повече роботи и по-малко човеци. Проучил съм данните за населението много внимателно, представил съм ги графически и съм извършил няколко екстраполации. Неочаквано той спря изненадан. Та това е прилагане на математиката в социологията, нали? Така е, каза Бейли. Все пак може да излезе нещо. Трябва да помисля. Във всеки случай до тези заключения съм стигнал и съм убеден, че те без съмнение са правилни съотношението робот, човек във всяка економика, приела труда на робота, е с тенденция към непрекъснато нарастване, въпреки всички закони, които се прокарват, за да се предотврати това явление. Нарастването може да се забави, но не и да се спре. В началото човешкото население се увеличава, но броят на роботите расте много по-бързо. После, след като се достигне определена критична точка. Коемът пак спря, после каза. Нека да видим. Чудя се, дали критичната точка не може да се определи точно, ако наистина може да се изрази в цифри. Ето пак вашата математика. Бейли се размърда неспокойно. Какво става след като се достигне критичната точка, доктор Куемат? Мъда, а човешкото население започва всъщност да намалява. Планетата е на крачка от истинската социална стабилност. Това ще стане с Аврора. Това ще стане дори и с вашата земя на Земята може да и трябват още няколко века, но то е неизбежно. Какво разбирате под социална стабилност? Ами положението тук – на Солария. Свят, в който всички хора принадлежат към привилегированата класа. Ето защо няма причина да се боим от другите външни светове. Трябва само да изчакаме един век, може би и те всички ще станат като Солария. Предполагам, че в известен смисъл това ще бъде краят на човешката история, нейният връх. Най-сетне хората ще имат всичко, от което се нуждаят или желаят. Знаете ли, имаше една фраза. Не знае откъде идва, нещо за стремежа към щастие. Бейли каза замислено. Всички хора са дарени от своя създател с някои неотменни права, измежду които правото на живот, на свобода и на стремеж към щастие звезда. Звезда из Декларация на независимостта – Приета от Втория континентален конгрес на Североамериканските английски колонии през 1776 г. Улучихте. Откъде е това? От някакъв стар документ, каза Бейли. Виждате ли как са се променили нещата тук, на Солария, а рано или късно и в цялата галактика? Няма да има повече стремеж към щастие. Правата, които ще наследи човечеството, ще бъдат животът, свободата и щастието. Само това щастието. Бейли каза сухо, може и да е така, но на вашата солария е убит човек, а друг може да умре. В мига, в който заговори, той вече съжаляваше за това, тъй като лицето на Куемът се промени така, сякаш някой го бе ударил с песник. Главата на стария човек плюмна. Той каза, без да вдига поглед. Доколкото можах, отговорих на въпросите ви. Желаете ли още нещо? Това е достатъчно. Благодаря ви, сър съжалявам, че смутих скръпта ви по вашия приятел. Коемът бавно вдигна поглед. Трудно ще намеря друг партньор за шах. Той спазваше най-акуратно часовете за срещите ни и играеше изключително спокойно. Беше добър соларианин. Разбирам, каза Бейли тихо. Ще ми позволите ли да използвам вашата апаратура, за да се свържа с следващия човек, когато трябва да видя? Разбира се, каза Коемът. Моите роботи са на ваше разположение. А сега ще ви оставя. Край на връзката. 30 секунди след изчезването на Куемът до Бейли застана един робот и той още веднъж се запита как се оправяха с тези създания. Като си тръгваше, видя как пръстите на Куемът посягат към контактния бутон. И това бе всичко. Вероятно сигналът бе един и същ, гласеше само, изпълни дълга си. Вероятно роботите чуваха всичко и винаги знаеха какво би могъл да поиска човекът. И ако някой от тях не бе проектиран за определена дейност, влизаше в действие радиомрежата, свързваща всички роботи, и съответният робот биваше задействован. За момент Бейли си представи Солария като мрежа от роботи, дубките на мрежата бяха малки, но продължаваха да се смаляват непрекъснато и всеки човек бе притиснат плътно на мястото си. Замисли се за описаната от коемат картина на световете, превръщащи се в Соларии – за мрежи, които щяха да се образуват дори и на земята и да я пристягат, докато един робот прекъсна мислите му, заговаряйки го със спокойната и безстрастна почтителност на машина. На ваше разположение съм, господарю. Бейли каза, можеш ли да се свържеш с мястото, където е работил Рикейн Делмар? Да, господарю. Бейли свира мене. Никога нямаше да се научи да не задава безполезни въпроси. Роботите знаеха. И точка. Помисли си, че за да може да борави ловко с роботите, човек трябва да е експерт, нещо като робоспециалист. Как ли се справя средният соларианин? Запита се той, вероятно само горе-долу. Той каза, свържи се с лабораторията на Делмар и установи контакт с асистента му. Ако асистентът не е там, намерете го където и да е. Да, господарю. Когато роботът се обърна, за да тръгне, Бейли извика след него. Чакай, колко е часът в лабораторията на Делмар? Около 0630, господарю. Сутринта. Да, господарю. Бейли отново почувства неприязън към този свят, който се бе превърнал в жертва на изгряването и залязването на едно слънце. Ето какво се получаваше от живеенето върху голата планета. Спомни си разсеяно за Земята, но после отхвърли тази мисъл. Докато се придържаше неотклонно към задачата си, той се справяше добре. Подадеше ли се на носталгията, щеше да е загубен. Бейли каза: Свържи се с асистента, момче, и му кажи, че става дума за правителствена задача и нека някой от другите да донесе нещо за ядене. Достатъчно е сандвич и чаша мляко. Той дъвчеше замислено сандвич с някакво пушено месо и разсеяно си мислеше, че след случилото се с груар Даниел Оливо сигурно би сметнал всякаква храна за съмнителна. А можеше и да е прав все пак довърши сандвича без неприятни последици, във всеки случай без бързи неприятни последици и отпи от млякото. Не успя да научи от коемът онова, за което бе дошъл, но все пак научи нещо. Докато прехвърляше в ума си всичко, стори му се, че знае доста. Почти нищо за убийството наистина, но за по-важните неща – доста. Роботът се завърна. Асистентът ще приеме връзката господарю. Добре. Имаше ли проблеми? асистентът спеше, господарю. Но сега е буден, нали? Да, господарю. Асистентът се появи неочаквано пред него, седнал в леглото си с израз на враждебна неприязан. Бейли се дръпна назад, сякаш някой бе издигнал силова бариера пред него, без да го предупреди. Отново му бяха спестили много съществена информация. Отново не бе задал подходящи въпроси. На никого не бе хрумнало да му съобщи, че асистентът на Рикейн Делмар е жена косата й бе малко по-тъмна от обикновения за космолитите златист цвят, гъста и в момента разрошена. Лицето й беше овално, носът, възголемичък, а брадичката – широка. Тя бавно се почеса отстрани, точно над кръста и Бейли се надяваше, че завивката ще остане на мястото си. Припомни си безгрижието на Гладия по отношение на това, какво е позволено по време на видеоконтакт. Бейли изпита злорадо задоволство от собственото си разочарование в момента. Кой знае защо, сред земните жители, съществуваше убеждението, че всички космолитянки са красиви и гладия, несъмнено бе затвърдила това убеждение. Тази жена обаче не беше красива дори според земните разбирания. Ето защо Бейли се изненада, че контраалтът и звучи приятно. Ей, вие знаете ли кое време е? Зная, каза Бейли. Но тъй като ще ви посетя, сметнах, че трябва да ви предупредя първо. Ще ме посетите? Сили небесни! Очите й се разшириха и тя сложи ръка върху брадичката си. Носеше пръстен първата вещ за лична украса, която Бейли виждаше на солария. Чакайте, вие да не сте новият ми асистент. Не, съвсем не. Разследвам убийството на Рикейн Делмар. О, ами добре, разследвайте тогава. Как се казвате, Клориса Канторо? От колко време работите при доктор Делмар? От три години предполагам, че се намирате на работното си място. Бейли се почувствува неудобно от общия израз, който употреби, но не знаеше как да нарече мястото, където работи инженерът фетолог. Ако искате да знаете дали съм във фермата, каза Клориса недоволно. Да, така е. Не съм я напускала, откакто убиха стареца. И както изглежда, няма да я напусна, докато не ми назначат асистент. Впрочем, вие не можете ли да уредите това? Съжалявам, госпожо нямам никакво влияние тук. Просто попитах. Клориса отметна завивката и се измъкна от леглото без всякакво стеснение. Носеше пижама гъщеризон и постави ръка върху разреза, който започваше под шията й. Бейли каза забързано. Почакайте малко. Ако сте съгласна да се видим, за сега ще приключим и вие ще можете да се облечете сама. Сама ли? Тя издаде напред долната си усна и се загледа с любопитство в Бейли. Вие сте маниак, нали, като шефа. Ще ме приемете ли? Бих искал да разгледам фермата. Не разбирам защо трябва да се виждаме, но ако искате да разгледате фермата по видеофона, ще ви я покажа. Ако ми дадете възможност да се измия, да се погрижа за някои неща и да се поразсъня, ще се радвам на разнообразието. Не искам да наблюдавам по видеофона каквото и да е. Искам да го видя. Жената наклони глава в страни а в проницателния й поглед се появи нещо като професионален интерес. Да не сте извратен или нещо подобно, кога за последен път ви правиха генетичен анализ, Йосафате, промърмори Бейли. Вижте какво, аз съм Елайджа Бейли. Идвам от земята. От земята ли? Извика тя. О, небеса! Какво търсите тук? Или това е някаква непонятна шега? Не се шегувам. Повикаха ме да разследвам смъртта на Делмар. Аз съм цивилен полицай, детектив. Значи за такова разследване става дума. Според мен всеки знае, че жена му го е направила. Не, госпожо, имам някои съмнения. Ще позволите ли да видя фермата и вас? Сигурно разбирате, че като земен човек не съм свикнал с видеоконтактите. Те ме притесняват. Имам разрешение от шефа на службата за сигурност да се виждам с хора, които биха могли да ми помогнат. Ще ви покажа документа, ако желаете. Дайте да го видя. Бейли вдигна лентата пред изображението от среща. Тя поклати глава. Да се видим. Това е противно. Сили небесни, какво значение има още малко гадост в тази гадна професия? Вижте какво обаче не се приближавайте много. Стойте на прилично разстояние. Можем да викаме или да си изпращаме съобщения по някой робот, ако трябва. Разбрахте ли? Да. Пижамата й се разтвори, точно когато връзката прекъсна, и той я чу как промърмори землянин. Достатъчно близо сме, заяви Клориса. Бейли, който беше на около 25 стъпки от жената, каза. Близо сме, но бих искал по-бързо да вляза вътре. Този път някак си не беше толкова зле. Пътуването с самолета почти не му се отрази, но нямаше смисъл да прекалява. Внимаваше да не притиска гърлото си към мяката, за да може да диша по-свободно. Клориса попита рязко. Какво ви е? Не изглеждате добре. Бейли отговори: Не съм свикнал да стоя на открито. Точно така, землянин. Вас трябва да ви държат в клетки или нещо такова. О, небеса, тя прекара език по устните си. Сякаш бе вкусила нещо неприятно. Добре, влизайте тогава, но нека първо да се махна от пътя ви. Готово. Влизайте. Косата й беше сплетена на две големи плитки, които се увиваха около главата й в сложна геометрична фигура. Бейли се зачуди, колко ли време и отнема да си подреди косата по този начин. Но после си спомни, че по всяка вероятност, безпогрешните механични пръсти на някой робот вършат тази работа. Прическата подчертаваше овалното й лице и го правеше симетрично. Беше ако не красиво, поне приятно. Не носеше грим, а и дрехите й служеха само за да прикрият тялото. Те бяха в убит тъмносин цвят, с изключение на лилавите ръкавици, които покриваха ръцете и долактите и дразнеха с контраста си. Очевидно, те не бяха част от обичайния и костюм. Бейли забеляза издотината на единия и пръст. Отдолу имаше пръстен. Застанаха в противоположните краища на стаята, обърнати един към друг. Бейли каза, това не ви харесва, нали, госпожо? Клориса свира мене. Защо да ми харесва? Не съм животно. Но мога да го изтърпя. Човек свиква, когато се занимава С. с. Тя замълча, а после вирна брадичка, сякаш бе взела решение да каже, без да й трепне окото, онова, което имаше да казва. С деца, произнесе думата точно и старателно. Говорите така, сякаш работата, която вършите, не ви допада. Работата е важна, трябва да се върши, но не ми харесва. А на Рикейн Делмар харесваше ли му? Мисля, че не, но не го показваше. Той беше добър соларианин и беше маньяк. Кори се изглеждаше озадачена. Бейли добави: Вие самата го споменахте. По време на видеоконтакта ви казах да се облечете сама, а вие ми отвърнахте, че съм маняк като шефа ви. О, той беше наистина стриктен. Дори и по видеофона не си позволяваше волности. Беше винаги порядъчен. Това необичайно ли е? Не би трябвало да е така. В идеалния случай се предполага човек винаги да е стриктен, но никой не е. Не и по време на видеоконтактите защо да си правим труда, щом като не става въпрос за лично присъствие? Знаете ли, аз самата никога не се престаравам, освен пред шефа. С него трябваше да си официален. Харесвахте ли доктор Делмар? Той беше добър соларианин. Бейли каза, назовахте това място ферма и споменахте за деца. Деца ли отглеждате тук? От едномесечна възраст. Всички зародиши на солария идват тук. Зародиши ли? Да. Тя се намръщи получаваме ги един месец след зачеването. Това смущава ли ви? Не, отговори Бейли кратко. Можете ли да ме разведете из фермата? Мога, но спазвайте разстоянието. Продълговатото лице на Бейли доби сурово изражение, когато погледна отгоре по протежение на дългата стая. Пред тях имаше стъклена преграда. От другата страна беше сигурен в това, имаше безупречна температура, безупречна влажност, безупречна асептика. Всяка от тези банки, подредени ред върху ред, съдържаше по едно малко същество, плуващо във водниста течност, с прецизно определен състав, обогатена с хранителна смес в идеални пропорции. Животът и растежът следваха своя ход. Малки създания, някои по-дребни от половината му юмрук, с големи глави, снежни, нарастващи крайници и със следи от изчезващи опашки, се гърчеха пред него. Клориса, отдалечена на 20 стъпки, Попита как ви харесва това, инспекторе, Бейли каза: Колко са? По данни от тази сутрин 152. Получаваме 15 до 20 всеки месец и толкова довеждаме до пълнолетие. Това заведение единствено ли е на планетата? Да, то е достатъчно да поддържа броя на населението постоянен 20 000 при продължителност на живота 300 години. Сградата е съвсем нова. Доктор Делмар лично надзираваше строителството. И направи много изменения в процедурата. Сега ембрионалната смъртност е практически сведена до нула. Между редиците с банки сновяха роботи. Те спираха пред всяка от тях, неуморно и педантично проверяваха индикаторите, разглеждайки малките зародиши вътре. Кой оперира майките? попита Бейли. Искам да кажа, кой изважда зародишите? Доктори, отвърна Клориса. Доктор Делмар? Разбира се, че не. Медици. Нима мислите, че доктор Делмар би стигнал до там? Да. Е, няма значение. Защо не използвате роботи? Роботи в хирургията? Първият закон създава големи затруднения инспекторе. Един робот би могъл да извърши операция на апендикса, за да спаси човешки живот, ако знае как, но се съмнявам, че след това ще е годен за употреба без основен ремонт. Разрязването на човешка плът е травма за позитронния мозък. Хората, лекари, Успяват да свикнат с това, даже и с личното присъствие, което е неизбежно. Бейли каза: Забелязвам, че все пак за зародишите се грижат роботи. Вие и доктор Делмар, намесвате ли се изобщо? Понякога, когато нещата не вървят добре, например, ако има смущения в растежа на зародиша, на роботите не може да се разчита за правилна преценка, когато става дума за човешки живот. Бейли кимна: Предполагам, че рискът да сгрешат и да погубят един живот е прекалено голям. Съвсем не. Рискът да надценят един живот и да го спасят по грешка е прекалено голям. Лицето й доби строки израз. Като инженери, ембриолози и бейли, ние се грижим да се раждат здрави деца. Здрави! Дори най-прецизният генен анализ на родителите не е гаранция, че всички генни пермутации и комбинации ще бъдат благоприятни, да не говорим за вероятността от мутации. Това е най-главната ни грижа. Неочакваната мутация. Броят им е сведен до по-малко от едно на хиляда, но това ще рече, че средно веднъж на 10 години имаме проблеми. Тя го подкани с ръка и той я последва по балкона. Ще ви покажа яслите и спалните на подрастващите. Те представляват много по-голям проблем от зародишите. При тях можем да разчитаме на труда на работите само в ограничена степен. Защо? ще разберете, Бейли, ако поне веднъж се опитате да научите някой робот колко важно нещо е дисциплината. Първият закон ги прави почти невъзприемчиви към този факт. И не се съмнявайте, че малките разбират това, преди да са се научили да говорят. Наблюдавах как едно тригодишно дете беше приковало цяла дозина роботи на местата им с писъците си. Ще ме нараните. Болиме само един изключително усъвършенствован робот, може да разбере, че детето лъже умишлено. Делмар успяваше ли да се справи с децата? Обикновено да. Как го правеше? Ходеше ли при тях да им налива разум в главите? Доктор Делмар ли да ги докосва? О, небеса! Разбира се, че не, но умееше да разговаря с тях. А на роботите умееше да дава специални заповеди. Виждала съм го да наблюдава по видеото някое дете в продължение на 15 минути и през цялото това време да държи един робот в готовност, да го шляпне. И да го заставя да го плесне. Пляс, пляс. Няколко пъти така, и детето не рискува повече да разиграва шефа. А шефът беше достатъчно сръчен в тази работа. След това роботът се нуждаеше само от едно обикновено регулиране. А вие, ходите ли при децата? Боя се, че понякога се налага. Аз не съм като шефа. Сигурно някой ден ще мога да се справям от разстояние, но сега, ако опитам, просто ще съсипя роботите. Знаете ли, цяло изкуство, е да се справяш наистина добре с роботите. Само като си помисля. Да излизаш сред децата. Малки животни. Внезапно тя се обърна и го погледна. Мисля, че няма да имате нищо против да ги видите. Ни най-малко. Тя свира мене и го изгледа развеселена. Землянин. Тръгна отново напред. За какво е всичко това всъщност? Накрая ще видите, че гладия Делмар е убийцата. Така е. Не съм съвсем сигурен, каза Бейли. Нима има място за съмнение? Кой друг може да е? Има и други възможности, госпожо. Кой, например? Ами, вие, например. Реакцията на Клориса изуми бейли. Целта не е улучена. Тя се смееше. Смехът ти се засилваше и не можеше да спре, докато тя започна да се задъхва, а закръгленото й лице се зачерви. Стана почти пурпурно. Тя се опря на стената, останала без дъх. Не, не се, приближавайте помоли тя. Добре съм. Бейли каза мрачно. Толкова ли е смешна тази възможност? Тя се опита да отговори и отново започна да се смее. После шепнешком отвърна. О, вие сте землянин! Как е възможно да съм го убила? Познавали сте го добре? Каза Бейли. Знаели сте навиците му? Имали сте възможност да замислите убийството? И смятате, че бих могла да се видя с него? че бих се приближила достатъчно, за да го ударя с нещо по главата, вие просто не знаете нищо за това, Бейли. Бейли усети, че се изчервява. Защо да не можете да се приближите достатъчно, госпожо? Има ли сте опит? Хеме в общуването. С децата, едното води към другото. По всичко личи, че можете да понасете присъствието ми. От 20 стъпки разстояние, презрително отвърна тя. Току-що посетих един човек, който почти припадна – защото трябваше да изтърпи присъствието ми за малко. Клориса стана сериозна и каза: Различна степен на поносимост. Струва ми се, че всичко е в степента на поносимост. Навикът да виждате децата би ви помогнал да издържите присъствието на доктор Делмар достатъчно дълго. Бих искала да отбележа, господин Бейли, каза Клориса, която вече никак не изглеждаше развеселена, че няма абсолютно никакво значение какво мога аз да изтърпя. Доктор Делмар беше маняк, почти толкова маняк, колкото и самият Либик. Почти, дори да бих могла да понеса присъствието му, той никога нямаше да може да понесе моето. Госпожа Делмар е единственият човек, когато той е допускал близо до себе си. Бейли попита, кой е пък този Либик? Клориса свира мене. Един от онези гениални чудаци, не знам дали разбирате. Работеше с шефа върху роботите. Бейли си отбеляза този факт, мислено и се върне към предмета на техния разговор. Би могло също така да се каже, че сте имали и мотив. Какъв мотив? Неговата смърт ви поставя начело на фермата, дава ви положение. И вие наричате това мотив? О, небеса, кой би поискал този пост? Кой на солария? Това е мотив да запазиш живота му. Това е мотив да бдиш над него и да го защищаваш. Ще трябва да се откажете от тази идея, землянино. Бейли се почеса колебливо по врата с един пръст. Съзнаваше правотата на думите й. Клориса попита: Забелязахте ли пръстена ми, господин Бейли? За момент му се стори, че тя се кани да свали ръкавицата от дясната си ръка, но се въздържа. Забелязах го, каза Бейли. Предполагам, че не знаете какво означава. Не зная. Никога няма да се простя с невежеството си. Помисли си с горчивина. В такъв случай, имате ли нещо против да изслушате една малка лекция, ако ми помогне да разбера нещо за тази проклета планета? Истърси Бейли. Непременно. О, небеса! Усмихна се Клориса. Сигурно ви изглеждаме така, както земята би ни изглеждала на нас. Представям си. Ето една празна стая. Елате вътре да седнем. Не. Стаята не е достатъчно голяма. Обаче знаете ли какво? Вие седнете вътре а аз ще застана тук, отвън. Тя продължи по коридора, за да му направи път, после се върна и застана до отсрещната стена, така че да може да го вижда. Бейли седна и само за миг, у него се обади чувството му за кавалерство. Защо пък не? каза си непокорно. Нека космолитянката да стои права, Клориса скръсти силните си ръце върху гърдите и каза, генетичният анализ е разковничето на нашето общество. Разбира се, не правим пряк анализ на гените. Всеки ген обаче управлява един ензим и ние можем да анализираме ензимите. Познаваш ли ензимите, познаваш и химията на тялото. Познаваш ли химията на тялото, познаваш и самия човек. Разбирате ли? Теорията ми е ясна, каза Бейли. Не зная как се прилага. На практика тя се прилага тук. Вземат се кръвни проби, докато детето е все още в късния зародишен стадий. От тях получаваме първите приблизителни данни. В идеалния случай би трябвало да установим всички мутации още на този етап и да преценим дали да рискуваме с раждането. На практика, ние все още не знаем достатъчно, за да можем да елиминираме напълно възможните грешки. Някой ден и това ще стане, може би. Както и да е, след раждането изследванията продължават. Биопсии телесни флуиди във всеки случай, дълго преди пубертета ние знаем точно от какво са направени нашите малки момчета и момичета. Животът е пред тях. Баналната фраза изникна неволно в съзнанието на Бейли. Ние носим пръстени скот, които показват генния ни строеж, каза Клориса. Старо обичай, примитивно отживелица от времето, когато соларианите още не са били евгенически пречистени. Сега всички сме здрави, но вие все пак носите вашия. Защо? Защото съм изключителен случай, каза тя с непринудена, неприкрита гордост. Доктор Делмар дълго време търси асистент. На него му трябваше изключителен човек. Ум, изобретателност, трудолюбие, уравновесеност. Преди всичко уравновесеност. Някой, който би могъл да се научи да общува с децата, без това да го сломи. Той самият не можеше, нали? Това мерило ли е за неговата неуравновесеност? Клориса отвърна. В известен смисъл, да, но в повечето случаи това е все пак поносима неуравновесеност. Вие си миете ръцете, нали? Бели погледна надолу към ръцете си. Те бяха задоволително чисти. Да, каза той. Е, добре, сигурно е признак на неуравновесеност. И това да изпитваш такова отвращение към мръсни ръце, че да не си в състояние да почистиш някой омъзнен механизъм, дори в критични обстоятелства. Все пак хубаво е, че в ежедневието отвращението те пази чист. Разбирам. Продължавайте. Това е всичко. Моето генетично здраве е третото най-добро, регистрирано в историята на Солария, за това нося пръстена си. Той е документ, който обичам да имам със себе си. Моите поздравления. Не ми се присмивайте. Това може да не е моя заслуга. Навярно е резултат от произволна пермутация на родителските гени, но във всеки случай човек може да се гордее с такова нещо. Никой не би повярвал, че съм способна на толкова сериозно и ненормално деяние, каквото е убийството. Не и при моята генна структура. Затова не си губете времето да ме обвинявате. Бейли свира мене и не каза нищо. Жената, както изглежда, бъркаше понятията генна структура и улика и вероятно същото щяха да направят всички останали на солария. Клориса попита, а сега желаете ли да видите малките? Благодаря ви. Да, Коридорите сякаш нямаха край. Очевидно сградата бе огромна. Нямаше нищо общо с грамадните жилищни масиви на земните градове, разбира се, но за самотна сграда, вкопчена в повърхността на планетата, това сигурно бяха гигантски мащаби. Имаше стотици креватчета с розови бебета, които пищяха или спяха, или се хранеха. Следваха детски стаи за прохождащите. Даже на тази възраст не са чак толкова неприятни, неохотно каза Клориса. Макар, че ангажират огромно количество роботи. Практически по един робот за всяко бебе, докато проходи. Защо така? Разболяват се, ако за всяко едно не се полагат отделни грижи. Бейли кимна. Да, предполагам, че потребността от нежност не ще изчезне никога. Клориса се намръщи и каза рязко. Бебетата се нуждаят от внимание. Бейли рече. Малко съм изненадан, че роботите могат да задоволят потребността от нежност. Тя рязко се обърна към него. И разстоянието между тях се оказа недостатъчно да скрие недоволството й. Вижте какво, Бейли, ако се опитвате да ме шокирате с неприятни изрази, няма да успеете. Небеса велики, не ставайте дете, да ви шокирам ли, аз също мога да употребя тази дума. Нежност, искате ли още една, кратка, хубава думичка с четири букви? Мога и нея да произнеса. Обич, обич, и макар да не е в навиците ви, дръжте се прилично. Бейли не си направи труд да разисква въпроса за неприличното. Само каза: Е, добре, могат ли роботите наистина да се грижат както трябва за тях? Очевидно, иначе фермата не би имала такъв успех. Те си играят с децата. Галят ги, прегръщат ги. За детето няма значение, че това е само робот. Но после, между 3 и 10 години, нещата се осложняват. О, през този период децата искат да си играят заедно. Съвсем безразборно. Предполагам, че им позволявате. Налага се, но никога не забравяме задължението си да ги подготвим за изискванията на зрялата възраст. Всяко си има самостоятелна стая, в която може да се изолира. От самото начало те трябва да спят сами. Държим на това. Имаме и часове за уединение всеки ден, които се увеличават с възрастта. До навършване на 10 годишна възраст детето е в състояние да се ограничи само с видеоконтакт. В продължение на цяла седмица. Разбира се, видеосъоръженията са съвършени. Те могат да осъществяват видеоконтакт, когато са навън, по време на движение и да го поддържат през целия ден. Бейли каза: Очудвам се, че успявате да се справите с един инстинкт, така добре. Наистина успявате, както виждам. Все пак това ме изненадва. Какъв инстинкт?, запита Клориса. Стадния има такъв инстинкт. Вие самата казахте, че в ранната си възраст те обичат да играят заедно. Клориса свира мене. Инстинкт ли го наричате? И какво ако е инстинкт? О, небеса! Детето изпитва инстинктивен страх от падане, но възрастните могат да се научат да работят на високи места, дори когато съществува постоянна опасност от падане. Никога ли не сте виждали акробатически номера на въже? Има светове, където хората живеят в високи сгради. Децата имат инстинктивен страх и от силни шумове, но вие страхувате ли се от тях? Не, когато са в разумни граници, отвърна Бейли. Готова съм да се обзаложа, че земните хора не биха могли да спят, ако наоколо е наистина тихо. Небеса велики няма инстинкт, който да не се поддава на добро последователно обучение. Не и при хората, където инстинктите и без това са слаби. Всъщност, ако към това се подходи както трябва, с всяко поколение обучението става все по-леко. Въпрос на еволюция. И как става това? Нима не разбирате? Всеки индивид в развитието си повтаря собствената си еволюционна история. Онези ембриони, които отминахме, имат за известно време хриле и опашки. Не могат да прескочат този стадий. Подрастващият трябва да мине през социално животинския стадий по същия начин. Но както ембрионът може само за месец да премине през стадии, който е отнел на еволюцията 100 милиона години, така и нашите деца могат да преминат на бързо социално-животинския стадии. Доктор Делмар беше на мнение, че с всяко поколение това ще става все по-бързо и по-бързо. Така ли? Той изчисли, че след 3000 години, при сегашния темп на развитие, нашите деца ще започват с видеоконтакти от самото начало. Шефът имаше и някои други идеи. Искаше да усъвършенствува роботите до такава степен, че да могат да бъдат строги с децата, без да се увреждат умствено. И защо не, наказвай днес, за да живеят по-добре утре. Това е тържество на първия закон. Стига да можем да накараме роботите да го проумеят. Разработени ли са вече подобни роботи, Клориса поклати глава. Боя се, че не. Доктор Делмар или Ибик работеха упорито върху някакви експериментални модели. Имаше ли доктор Делмар от тези модели в имението си? Беше ли достатъчно добър робоспециалист, за да провежда изпитанията сам? О, да! често изпробваше роботи. Известно ли вие, че при него е имало робот, когато е бил убит? Научих за това. Знаете ли какъв модел е бил роботът? Трябва да питате Либик. Ли Както ви казах, това е робоспециалиста, който работеше с доктор Делмар. И вие не знаете нищо по този въпрос? Нищичко. Ако си спомните нещо, съобщете ми. Непременно. Но не мислете, че доктор Делмар се интересуваше само от нови модели роботи. Той казваше, че ще дойде време, когато неоплодени ецеклетки ще се съхраняват в банки при свръхниски температури и ще се използват за изкуствено оплождане. По този начин ще могат да се приложат истински принципите на евгениката и ще се освободим напълно от необходимостта да се виждаме. Не съм сигурна дали споделям идеите му до край, но той беше човек с напредничави схващания, много добър соларианин. Тя добави бързо. Искате ли да излезем навън? Групата от 5 до 8 години ще бъде изведена за игри на открито и ще можете да видите децата в движение. Бейли отвърна предпазливо. Ще опитам. Може да ми се наложи скоро да се прибера вътре. О, да, забравих. Сигурно предпочитате изобщо да не излизаме. Не, Бейли се усмихна с усилие. Опитвам се да свиквам с откритото пространство. Вятърът бе много силен. Затрудняваше дишането. Не беше студен в прекия, физически смисъл но самото усещане и движението на дрехите върху тялото му накараха Бейли да почувствува хлад. Когато се опита да заговори, зъбите му затракаха и думите излизаха с мъка на пресекулки. Очите го боляха, когато гледаше далечния хоризонт с преливащи зелени и сини цветове и почувствува само известно облегчение, щом погледна пътеката непосредствено пред краката си. Преди всичко избягваше да гледа към празната си нева, празна – ако не се смятаха скупчените тук, там бели облаци и сиянието на голото слънце. Все пак успяваше да се пребори с желанието да избяга, да се върне на закрито. Мина край едно дърво, следвайки Клориса на десетина крачки и предпазливо протегна ръка да го докосне. Беше грапаво и твърдо. Папратовидни клони се поклащаха и шумоляха над главата му, но той не вдигна очи да ги погледне. Истинско дърво. Клориса се провикна. Как се чувствувате, Добре, от тук се вижда група деца, каза тя. Заети са, играят нещо. Роботите организират игрите и следят малките животни да не си извадят очите. Личното присъствие може да доведе само до това. Бейли бавно вдигна очи, плъзгайки поглед по циментовата пътека към тревата, надолу по склона, все по-далече и по-далече, много внимателно, готов да го забие обратно пред краката си, ако се оплаши, обхождайки с поглед. Виждаха се фигурки на момчета и момичета, препускащи лудо наоколо, без да ги я грижа, че тичат по самата обвивка на планетата, а над главите им – нищо освен въздух и пространство. Тук там, сред тях, проблясваше някой пъргав робот. Детската глъч се носеше като далечно, неясно писукане из въздуха. Това им харесва, каза Клориса. Да се блъскат, да се дърпат, да вдигат врява, да падат и да стават. И изобщо да бъдат заедно о небеса, как ли успяват да пораснат, какво правят онези по-големите деца там? Попита Бейли. Той посочи към една осамотена група юноши, които стояха на страна. Контактуват по видеофона. Те не присъствуват лично, но могат да се разхождат заедно, да разговарят, да се надбягват, да играят заедно. Всичко, освен физически контакт. Къде отиват децата след като ви напуснат? В собствени имения. Броят на смъртните случаи е равен, Общо взето на броя на порасналите деца. В именията на родителите си ли отиват? Небеса велики, не. Би било поразително съвпадение, нали, да умре родителят точно когато детето навърши пълнолетие. Не, децата се настаняват в онова имение, което в момента се окаже свободно. Не съм сигурна, че някой от тях би се чувствало чак толкова щастливо да живее в дома, който е принадлежал някога на родителите му ако разбира се, допуснем, че знае кои са били родителите му. Не знаят ли? Тя вдигна вежди. Защо трябва да знаят? Нима родителите не посещават децата си тук? Що за идея? Защо ще искат да го правят? Бейли каза, ако не възразявате, искам да си изясня един въпрос. Проява на лошо възпитание ли е да попиташ някого има ли деца? Това е личен въпрос, не мислите ли? До някъде. Аз съм свикнала. Занимавам се с деца, Другите не са свикнали. Бейли попита. Имате ли деца? Адамовата ябълка на Клориса видимо подскочи, когато тя преглътна. Май си го заслужих. И вие си заслужихте отговора. Нямам. Умъжена ли сте? Да. Имам си свое имение и щях да съм там, ако не бяха извънредните обстоятелства тук. Просто не съм сигурна, че ще успея да контролирам всички роботи от разстояние. Тя извърна нещастното си лице и после посочи с ръка. Ето, едно от тях падна и разбира се, плаче. Един робот тичаше, стопявайки разстоянието с огромни крачки. Клориса каза, ще го вдигнат, ще го прегърнат и ако има нещо сериозно, ще ме повикат. Тя добави нервно. Надявам се, че няма да се наложи. Бейли пое дълбоко дъх. На 50 на стъпки вляво забеляза три дървета, образуващи малък триъгълник. Запъти се нататък, тревата, мека и противна под краката му отблъскваше смекотата си, сякаш вървеше през разлагаща се плът и едва не повърна при мисълта. Озова се сред тях, облегна гръб на един ствол. Чувстваше се почти заобиколен от несъвършени стени. Слънцето беше само рояк от трепкащи през листата проблясъци, така пръснати, че почти не навяваха ужас. На пътеката Клориса се обърна към него, после бавно преполови разстоянието. «Имате ли нещо против да постоя малко тук?» – попита Бейли. Моля, каза Клориса. Бейли попита: След като юношите напуснат фермата, как започват да се ухажват? Да се ухажват ли? Да се запознават, каза Бейли, като се запита разсеяно как би могла да се изрази тази мисъл по най-безопасния начин, за да могат да се оженят. Това не е тяхна грижа, каза Клориса. Подбират ги по двойки чрез генен анализ, обикновено докато са още съвсем млади. Така е най-разумно, нали? Винаги ли се съгласяват? да се оженят ли? Никога. Това е извънредно травматизиращ процес. Най-напред трябва да свикнат един с друг. Веднъж след като първоначалното отвращение премине, по малко виждане всеки ден може да извърши чудеса. Какво става, ако някой просто не хареса партньора си? Как така? Ако генният анализ е определил партньорството, какво значение? Разбирам. Побърза да каже Бейли. Спомни си за земята и въздъхна. Клориса попита, «Има ли още нещо, което бихте искали да научите?» Бейли се зачуди дали ще има някаква полза от по-нататъшния му престой. Без съжаление щеше да приключи с Клориса и генното инженерство, за да пристъпи към следващата фаза. Так му бе отворил уста да каже нещо в този дух, когато Клориса изкръщя към някакъв далечен обект. «Ей, момче, какво правиш?» «После през рамо!» «Землянино!» «Бейли, внимавайте!» «Внимавайте!» Бейли едва я е чу. Той реагира на настойчивата нотка в гласа й. Напрегнатото усилие, изострило до край чувствата му, отстъпи място на неудържима паника. Целият ужас от откритото пространство и безкрайния небесен свод се стовари върху него. Бейли изломоти нещо. Чу се да издава безсмислени звуци и усети как се свлича на колене и бавно се търкулва на страна, сякаш наблюдаваше всичко от разстояние. Също от разстояние той дочу свистящото жужене, което прониза въздуха над него и завърши със звучно тупване. Бейли затвори очи, пръстите му се вкопчиха в един тънък корен, излизащ на повърхността на земята, а ногтите му задълбаха в пръста. Отвори очи, трябва да е било само мигове по-късно. Клориса строго се караше на някакъв мълчуган, който стоеше на разстояние. Един робот бе застанал мълчаливо близо до Клориса преди да отмести поглед, Бейли успя само да забележи, че момчето държи в ръка подобен на лък предмет. Дишайки тежко, той смъка се изправи на крака. Втренчи се в лъскавото метално острие, което стърчеше от дървото, на което се бе опрял. Дръпна го и той излезе лесно. Не беше проникнало дълбоко. Разгледа върха му, без да го докосва. Беше притъпен, но достатъчно остър да разкъса кожата му, ако не беше паднал на време. Едва след втория опит, Успя да раздвижи краката си. Пристъпи към Клориса и извика «Хей, момче!» Клориса се обърна, лицето и пламна. Тя каза «Беше просто случайност. Пострадахте ли? Не. Какво е това? Стрела!» Изстрелва се с лък, благодарение на опънатата на него тетива. Ето така, извика безцеремонно хлапето, като прати във въздуха още една стрела. После избухна в смях. Имаше светла коса, и гъвкаво тяло. Клориса каза, ще си получиш наказанието. Сега си върви. Чакай, чакай, извика Бейли. Той разтри коляното си, някакво камъче го бе натъртило при падането. Имам няколко въпроса. Как се казваш? Бик, отвърна то нехайно. В мен ли се целеше бик? Точно така, каза момчето. Даваш ли си сметка, че щеше да ме нараниш, ако не бях успял да се наведа на време? Бик свира мене. Това беше целта ми. Клориса забързано рече: Позволете ми да ви обясня. Стрелбата с лък се насърчава. Това е състезателен спорт, който не изисква контакт. Организираме състезания между момчетата само с помощта на видеофона. Боя се, че някои от момчетата се целят в роботите. Това ги забавлява, а пък роботите не ги боли. Аз съм единственият възрастен човек в имението. И когато момчето ви е видяло, то навярно ви е взело за робот. Бейли слушаше мисълта му се проясняваше, а при същото сурово изражение се изписа ясно върху дългото му лице. Той каза, Бик, ти за робот ли ме взе? Не, отвърна мълчоганът. Ти си землянин. Добре, свободен си. Бик се обърна и хукна, като си подсвиркваше. Бейли каза на робота. Ей ти, откъде знае момчето, че съм от земята? Не беше ли при него като стреля? При него бях господарю. Аз му казах, че сте землянин. Обясни ли му какво е това, землянин? Да, господарю. Какво? Нише човешко същество, което не бива да се допуска на солария, защото носи зараза, господарю. И кой ти каза това, момче? Роботът запази мълчание. Бейли попита. Знаеш ли кой ти го каза? Не, господарю. То е заложено в паметта ми. И тъй казал си на момчето, че съм пръскащо зараза нише създание, и то незабавно е стреляло по мен. Защо не го спря? щях да го спра, господарю. Не бих допуснал да пострада човешко същество, даже землянин. То се движеше с голяма скорост. А аз не бях достатъчно бърз. Сигурно си помислил, че съм просто някакъв землянин, не напълно човек, и си се поколебал за миг. Не, господарю, това беше изречено с кротко спокойствие, но устните на Бейли се изкривиха в мрачна усмивка. Роботът можеше да отрича най-чисто сърдечно, но Бейли чувстваше, че тъкмо този факт е изиграл роля. Ти какво правеше при момчето? Попита Бейли. Носех стрелите му, господарю. Може ли да ги видя? Той протегна ръка. Роботът приближи и му подаде около дозина стрели. Бейли внимателно остави първата, онази, която бе улучила дървото, до краката си и разгледа другите една по една. После ги върна и отново вдигна първата стрела. Той каза, защо даде именно тази стрела на момчето? не зная господарю. Малко преди това поиска стрела и тази беше първата, която взех. То се огледа за мишена, после забеляза вас и попита, кой е този странен човек. Аз му обясних, зная какво си му обяснил. Стрелата, която си му подал, има сиви пера на края. Другите имат черни пера. Роботът само гледаше. Бейли каза, ти ли доведе хлапака тук? Вървяхме на посоки, господарю земният човек погледна през пролуката между две дървета. Оттам стрелата бе профучала към целта си. Каза, този хлапак, бик няма ли да се окаже случайно най-добрият ви стрелец тук? Роботът наведе глава. Той е най-добрият, господарю. Клориса зяпна. Как познахте? Това е логично, каза Сухо Сега, моля ви, разгледайте стрелата с сивите пера и останалите. Върхът на стрелата с сивите пера изглежда мазен. Ще рискувам да бъда мелодраматичен, госпожо, като ви кажа, че вашето предупреждение спаси живота ми. Стрелата, която не ме улучи, е отровна. Конфликт с робоспециалист. Клориса каза: Невъзможно, небеса велики, това е абсолютно невъзможно. Велики или не, но е така. Има ли животно във фермата, което може да се пожертвува? Доведете го, отраскайте го с стрелата и вижте какво ще стане. Но защо ще иска някой да? Зная защо, каза Бейли грубо. Въпросът е кой? Никой. Бейли отново усети замайване и изпадна в ярост. Запрати стрелата към нея и тя се взря в мястото, където падна. Вдигнете я, провикна се Бейли. И ако не искате да я проверите, унищожете я. Оставите ли я там? Ще се случи нещастие, децата ще я намерят. Тя бързо я вдигна, като я държеше между палеца и показалеца си. Бейли изтича към най-близкия вход на сградата, а Клориса все още предпазливо държеше стрелата, когато го последва вътре. Бейли почувства как сигурността на затвореното пространство му възвръща част от самообладанието. Той каза, кой е намазал стрелата с отрова? Не мога да си представя. Не ми се вярва да го е направило момчето. Възможно ли е по някакъв начин да се разбере кои са родителите му? Бихме могли да проверим в архива. Отвърна мрачно Клориса. Значи, все пак при вас са регистрирани родствените връзки. Необходимо е за генния анализ. Би ли могло детето да знае кои са родителите му? Изключено е, енергично отвърна Клориса. Има ли начин да научи това? Би трябвало да проникне с взлом в архива. Невъзможно е. Да предположим, че някой възрастен посети имението и пожелае да разбере кое е неговото дете. Клориса се изчерви. Малко вероятно е. Но да допуснем, ще му съобщят ли, ако попита? Не зная. Не бих казала, че е незаконно да знае. Но все пак е необичайно. Вие бихте ли му казали? Бих се опитала да не му казвам. Зная, че доктор Делмар не би го направил. Смяташе, че сведенията за родословието са необходими само за генния анализ. Преди него може да не е било толкова строго. Но защо разпитвате за всичко това? Не разбирам как момчето би могло да има свой собствен мотив помислих си, че от родителите си то може да е научило нещо. Всичко това е чудовищно. И както беше развълнувана, Клориса се приближи повече от всякога. Дори протегна ръка към него. Как може да се случват такива неща? Убиха шефа, едва не убиха и вас. На Солария няма причини за насилие. Имаме всичко, което искаме, за това няма лични амбиции. Родствените връзки не съществуват за нас, така че няма и семейни амбиции всички сме в добро генетично здраве. Неочаквано лицето й се проясни. Почакайте. Тази стрела не може да е отровна. Не трябва да ви позволявам да ме убедите, че е отровна. Защо изведнъж решихте така? С Бик имаше робот. Никога не би допуснал това. Немислимо е той да извърши нещо, което би могло да навреди на човека. Първият закон на роботиката е сигурна гаранция. Така ли? Питам се какво представлява първият закон. Клориса го погледна с недоумение. Какво искате да кажете? Нищо. Изследвайте стрелата и ще откриете, че е отровна. За самия Бейли това едва ли представляваше интерес. Че стрелата е отровна, за него бе извън всякакво съмнение. Той попита: Все още ли сте убедена, че госпожа Делмар е виновна за смъртта на съпруга си? Само тя е била там. Разбирам. Само вие бяхте тук, когато в мен стреляха с отровна стрела. Тя енергично извика. Няма нищо общо с това. Може би нямате. И може би госпожа Делмар също е невинна. Мога ли да използвам видеофона ви? Да, разбира се. Бейли знаеше точно с кого възнамерява да се свърже и този човек не беше Гладия. Ето защо той се изненада, когато чу собствения си глас да казва: Свържете ме с Гладия Делмар. Роботът се подчини, без да продума, а Бейли изумен наблюдаваше действията му като се чудеше защо бе дал тази заповед. Дали защото момичето току-що бе станало предмет на разговора им, или защото беше малко обезпокоен от начина, по който приключи последният им видеоконтакт, или пък просто защото при вида на едрата. Почти невероятно практична фигура на Клориса, в края на краищата у него се бе появило желанието да зърне гладия. Като вид противодразнител, помисли си за собствено оправдание. Йосафът е. Понякога човек трябва да се остави на чувствата си, тя внезапно изникна пред него, седнала в огромен стол, с права облегалка, който я правеше да изглежда по-дребна и по-беззащитна от всякога. Косата й бе сресана назад и прибрана в хлабав кок. Носеше висящи обеци с скъпоценни камъни, които приличаха на диаманти. Роклята й беше съвсем обикновена и прилепваше плътно около талията. Тя каза с тих глас. Радвам се, че се появихте, Елайджа, опитвах се да се свържа с вас. Добро утро, Гладия. Ден ли? Вечер ли? Не знаеше колко е часът при Гладия, а и от начина по който бе облечена, не можеше да отгатне. Защо сте искали да се свържете с мен, за да ви кажа колко съжалявам, че избухнах последния път, когато имахме видеовръзка? Господин Оливо не знаеше къде да ви търсим. За момент, Бейли си представи Даниел, все още прикован на място от бдителните роботи и почти се усмихна. Той каза, няма значение. След няколко часа ще се видим. Разбира се, ако. Ще се видим. Лично присъствие, отвърна Бейли с сериозен вид. Очите й се разшириха, а пръстите й се впиха в гладката мека материя на облегалките. Има ли причина за това? Необходимо е. Не мисля. Ще ме приемете ли? Тя отмести поглед. Абсолютно необходимо ли е? Да. Най-напред обаче, трябва да се видя с един друг човек. Съпругът ви се е интересувал от роботи. Вие ми го казахте, чул го и от други места, но не е бил специалист по роботика, нали? Така е, Елайджа. Тя все още отбягваше погледа му. Но е работил заедно с робоспециалист, нали? Джотан Либик, отвърна незабавно тя. Той е добър мой приятел. Така ли? Каза енергично Бейли. Гладия като че се сепна. Не биваше ли да го казвам? Защо не, ако е истина? Все се страхувам, че ще кажа нещо, което ще ви накара да си помислите за мен. Не знаете какво е, когато всички са сигурни, че си извършил нещо. Успокойте се. Как така станахте приятели с Либик? О, не зная. Преди всичко, той живее в съседното имение. Енергията, необходима за видеовръзката, е почти нула, така че можем да я поддържаме през цялото време, без особени затруднения и без да се ограничаваме в движенията си. Непрекъснато се разхождаме заедно. Или поне разхождахме се. Не знаех, че можете да се разхождате с някого. Гладия поруменя, казах видеовръзка. О, да, все забравям, че сте землянин. Видеоконтактът в движение означава, че самите ние сме на фокус и можем да ходим където си поискаме, без да прекъсваме връзката. Аз се разхождам в моето имение, а той в своето и сме заедно. Тя вирна брадичка. Това е приятно. После неочаквано се засмя. «Бедният Джотан, защо казвате това?» «Сетих се как сте си помислили, че сме се разхождали наистина заедно». Той би умрял при мисълта, че някой може да си помисли такова нещо. «Защо?» В това отношение е ужасен маняк. Казвал ми е, че от пет годишна възраст е престанал да се вижда с хора. Винаги е държал на видеоконтакта. Някои деца са такива. Рикейн. Тя млъкна смутено. После продължи. Веднъж, когато говорех за Джотан, Рикейн, съпругът ми, каза, че все повече деца ще стават такива. Каза, че това било един вид социална еволюция, която благоприятствувала видеофилията. Смятате ли, че е така? Не съм специалист, каза Бейли. Джотан дори не иска да се ожени. Рикейн се беше разсърдил. Каза му, че е асоциален и че гените му са необходими за общия резерв. Но Джотан просто отказа да се съобразява с това. Има ли право да откаже? Не, не, отвърна колебливо гладия. Но той е блестящ робоспециалист, разбирате ли, а те се ценят на солария. Предполагам, че са направили изключение. Струва ми се обаче, че Рикейн се канеше да преустанови работата си с Джотан. Веднъж ми каза, че Джотан не е добър соларианин. На Джотан казвал ли го е? Не зная. Той работеше с Джотан до края. Но е смятал, че е лош соларианин, защото е отказвал да се ожени. Нали? Веднъж Рикейн ми каза, че женитбата е най-тежкото изпитание в живота, но то трябва да се понесе. А вие какво мислите? За кое, Елайджа? За женитбата? Смятате ли, че е най-тежкото изпитание в живота? Постепенно лицето й стана безизразно, сякаш тя старателно изличаваше от него всякакво чувство. Никога не съм мислила за това. Казахте, че непрекъснато се разхождате с Джотан Либик. После се поправихте и сложихте глагола в минало време значи не се разхождате вече заедно. Гладия поклати глава. Лицето й е отново доби изражение. Тъжно. Не. Вече не. Един или два пъти се свързах с него по видеофона. Всеки път изглеждаше заед и не исках да, нали разбирате. След смъртта на съпруга ви ли започна това? Не е малко по-рано. Няколко месеца преди това. Допускате ли, че доктор Делмар му е наредил да не ви обръща повече внимание? Гладия доби оплашен вид. Защо да му нарежда? Джотан не е робот, нито пък аз. Как е възможно да получаваме заповеди и защо му е нужно на Рикейн да ги издава? Бейли не си направи труд да обясни. Можеше да го стори единствено с земни понятия, а от това нещата нямаше да изстанат по-ясни. И ако все пак успееше да й обясни, това само щеше да я отблъсне. Бейли рече: Още един въпрос. Ще се свържа отново с вас, Гладия, когато свърша с Либик. Впрочем, колко е часът при вас? Той тук си съжали за въпроса. Роботите щяха да го изразят в земни еквиваленти, докато Гладия можеше да му го каже в солариански единици, а на него му беше омръзнало да проявява невежество. Но Гладия отвърна просто. Следобете е. В такъв случай това се отнася и за имението на Либик. О, да. Добре. Ще се свържа с вас веднага, щом мога, и ще се оговорим за срещата. Тя отново стана неуверена. Абсолютно необходимо ли е? Да, каза тихо. Много добре. Връзката с Либик се бавеше и Бейли оползотвори паузата, като изяде още един сандвич, поднесен в оригиналната му опаковка. Но беше станал по-предпазлив. Внимателно изследва пломбата, преди да я разчупи, после прегледа съдържанието най-старателно. Получи пластмасово пликче с мляко, не напълно размразено, отхапа с зъбите си отвор и пи направо от него. Мина му мрачната мисъл, че съществуват неща като бавнодействуващи отрови без мирис и вкус, които могат да се впръскват незабелязано с хиподермични игли или да се инжектират под високо налягане. После отхвърли тази детинска мисъл. До сега убийствата и опитите за убийство бяха извършвани по възможно най-неприкрития начин. Нямаше нищо сложно и хитроумно в това да удариш някого по главата, да сложиш в чашата отрова, достатъчно да убие една дозина хора или да стреляш с отровна стрела в жертвата, без да се криеш. После му хрумна, не по-малко мрачната мисъл, че докато все така прескачаше от една временна зона в друга, едва ли можеше да има редовен режим на хранене. Или ако това продължаваше, редовен сън. Роботът се приближи. Доктор Либик предлага да се свържете с него по някое време, утре. Заед е с важна работа. Бейли скочи на крака и изрева. Кажи на този приятел. Той млъкна. Нямаше никаква полза да крещи на робота. Защото можеш да крещиш, колкото си щеш, но и да шепнеш, резултатът е все същият. Той продължи по-спокойно. Кажи на доктор Либик или на неговия робот, ако не си стигнал по-далеч, че разследвам убийството на негов сътрудник и добър соларианин. Кажи му, че не мога да чакам, докато си свърши работата. Кажи му, че ако до 5 минути не установим видеоконтакт, ще взема самолета и след по-малко от час ще бъда в имението му, за да се видя с него. Използвай точно тази дума, за да не стане грешка. Той се върна към сандвича си. Петте минути още не бяха изтекли, когато Бик, или поне някакъв соларианин, когато Бейли взе за Либик, му хвърли гневен поглед. Бейли му отвърна със същото. Либик беше суховат, с ковано изправена стойка. Погледът на тъмните му, изпъкнали очи, бе напрегнат и вглъбен. А сега в тях проблясваше и гняв. Единият му клепач бе увиснал леко. Той каза: Вие ли сте землянинът? Елайджа Бейли, отвърна Бейли. Детективка Седем. Разследвам убийството на доктор Рикейн Делмар. Вие кой сте? Аз съм доктор Джотан Лийбик. Защо си позволявате да ми пречите на работата? Много ясно, каза Бейли тихо. Имам работа. Тогава си я вършете някъде другаде. Преди това имам няколко въпроса. Разбрах, че сте били близък сътрудник на доктор Делмар. Така ли е? Внезапно едната ръка на Лийбик се сви в Юмрук. И той с бързи крачки се отправи към полицата на камината, върху която миниатюрни часовникови механизми извършваха сложни периодични движения, които хипнотично привличаха погледа. Обективът държеше либик на фокус, така че фигурата му оставаше в центъра. По-скоро стаята зад него, като че се отдалечаваше с леки издигания и пропадания, докато той крачеше. Лиибик каза: Ако вие сте чужденецът, когато груер заплашваше да доведе, аз съм. В такъв случай, вие сте тук въпреки моето мнение. Край на връзката. Не още. Не прекъсвайте връзката. Бейли рязко повиши гласа си и вдигна пръст. Насочи го право към робоспециалиста, който видимо се отдръпна, а пълните му устни се разтегнаха в гримаса на отвращение. Бейли каза: Знаете ли, че наистина възнамерявам да ви видя? Моля ви, спестете си земната вулгарност. Съобщавам ви го като факт. Ще се срещна с вас ако няма друг начин да ви накарам да слушате. Ще ви сграбча за яката и ще ви заставя да слушате. Ли бик му отвърна с втренчен поглед. Долно животно. Мислете както искате, но ще го направя. Ако се опитате да нахълтате в имението ми, аз ще... Ще... Бейли повдигна вежди. Ще ме убиете ли? Често ли отправяте подобни заплахи? Не съм ви заплашвал. Говорете тогава. За това време, което загубихте, можехме да свършим много работа. Били сте близък сътрудник на доктор Делмар, нали така? Робоспециалистът наведе глава. Раменете му потръпнаха и дишането му стана спокойно и равномерно. Когато вдигна поглед, вече се бе овладял. На лицето му дори се появи бегла безжизнена усмивка. Да, както разбрах, Делмар е проявявал интерес към нови модели роботи. Да, какви точно? Специалист ли сте в тази област? Не, обяснете като на лайк съмнявам се, че ще успея. Опитайте. Например, мисля, че се е интересувал от роботи, способни да наказват деца. Какво значи това? Либик повдигна за момент вежди и рече. Казано най-просто, като пропуснем тънките подробности, това означава да се подсили с интегралът на ниво W65. Изплъзвате се, каза Бейли. Истина е. Опитвате се да се изплъзнете. Как другояче може да се обясни? това означава известно отслабване на влиянието на първия закон. Защо е необходимо? Детето се наказва в името на бъдещото му благополучие. Нали такава е теорията? А. Бъдещото благополучие. В очите на Ли Бик, пламна професионална страст, той като че все по-малко забелязваше своя слушател и ставаше все по-приказлив. Мислите, че е толкова просто. Колко човешки същества са готови да изтърпят и най-малкото неудобство, в името на голямото бъдещо благополучие. Колко време трябва, за да научиш детето, че това, което сега е вкусно, означава болка в стомаха по-късно. А това, което не е, ще му спести болката в стомаха после. А вие искате един робот да го разбере? Болката, причинена на детето от робота, възбужда мощен разрушителен потенциал в позитронния му мозък, за да му се противодействува с антипотенциал – задвижен от идеята за бъдещо благополучие, са нужни достатъчно връзки и разклонения, които ще увеличат масата на позитронния мозък с 50%. Освен ако не се пожертвуват други вериги. Бейли каза, значи не сте успели да конструирате такъв робот. Не, нито пък има вероятност да успеем. Аз или някой друг. Правеше ли доктор Делмар изпитание на опитния модел на такъв робот по времето, когато беше убит? Не на такъв робот. Нас ни занимаваха и други по-практични неща. Бели каза спокойно. Доктор Либик, налага ми се да науча нещо повече за роботиката и ще ви помоля да ми помогнете. Либик енергично поклати глава. А увисналият му клепач се отпусна още повече, сякаш намигна зловещо. Би трябвало да ви е ясно, че за една лекция по роботика са необходими повече от няколко минути. Не разполагам с толкова време. Все пак трябва да го сторите присъствието на роботите дава своя отпечатък върху целия живот на Солария. Що ме е необходимо време, тогава повече от друг път се налага да ви видя. Аз съм земен човек и не мога да работя или мисля спокойно, докато контактувам по видеофона. Според Бейли Ли и Бик не би могъл да има още по-вдървена стойка, но това се оказа възможно. Земните ви фобии не ме интересуват. Невъзможно е да се видим. Мисля, че ще промените решението си, когато ви съобщя по какъв въпрос, главно искам вашето мнение. Това няма да промени нещата. Нищо не може да промени нещата. Така ли? Тогава слушайте. Сигурен съм, че в цялата история на позитронния робот, първият закон на роботиката е бил умишлено погрешно формулиран. Либик конвулсивно трепна. Погрешно формулиран ли? Глупак. Луд. Защо? За да се прикрие фактът отвърна Бейли съвършено спокойно, че роботите могат да убиват. Открит е мотив. Остата на Ли и Бик бавно се отвори. Отначало Бейли помисли, че му се зъби, но после с огромна изненада реши, че това е най-неуспешният опит за усмивка, който бе виждал. Ли и Бик рече, не казвайте това. Никога не го казвайте. Защо? Защото всяко нещо, колкото и незначително да е то, щом насърчава недоверието към роботите, е вредно недоверието към роботите е човешка болест. Сякаш получаваше малко дете. Сякаш спокойно казваше нещо, което му се искаше да изкрещи. Сякаш се опитваше да убеждава, когато му се искаше да наложи смъртно наказание. Либик попита. Запознат ли сте с историята на роботиката? Малко. На земята би трябвало да я знаете. Да. Какво стана с роботите, когато се разви Франкенштайновият комплекс, бяха обявени за неблагонадежни. Хората се отнасяха с недоверие и страх към тях. В резултат на това роботиката стана едва ли не секретна наука. Трите закона бяха първоначално заложени у роботите, за да се превъзмогне недоверието към тях, но дори и така земята не допусна там да се създаде общество от роботи. Една от причините първите пионери да напуснат земята и да колонизират останалата част от галактиката, бе да могат да създадат общества в които роботите биха освободили хората от бедността и непосилния труд. Дори тогава остана подозрение, скрито не много дълбоко, готово да изкочи на повърхността при най-малкия повод. Вие самият сблъсквали ли сте се с недоверието към роботите? Попита Бейли. Много пъти отвърна мрачно Либик. Затова ли вие и някои други робоспециалисти искате да изопачите фактите съвсем малко, за да избегнете доколкото е възможно подозрението? Не изопачаваме нищо. Трите закона, например, не са ли формулирани погрешно? Не. Мога да го докажа и ако вие не ме убедите в противното, ще го докажа на цялата галактика. Стига да имам тази възможност. Вие сте луд. Какъвто и довод да си мислите, че имате, вие грешите, уверявам ви. Ще обсъдим ли този въпрос, ако не отнеме много време? Лична среща. Ще се видим, нали? Слабото лице на Либик се изкриви. Не. С Богом, доктор Либик. Други ще ме изслушат. Почакайте. Велики космосе. Човече, почакай. Ще се видим ли? Ръцете на робоспециалиста се плъзнаха нагоре, после покрай брадичката му. Палецът бавно пропълзя в устата му и остана там. Погледна с празен поглед Бейли. Бейли си помисли. Дали отново не се връща в детските си години, за да намери оправдание за срещата си с мен? Ще се видим ли? каза той. Но Либик бавно поклати глава. Не мога. Не мога. Простена той. А думите му излизаха сподавено, защото палецът им преграждаше пътя. Правете каквото искате. Бейли се втренчи в другия, видя го да се извръща с лице към стената. Видя го как навежда изправения си гръб и скрива лице в треперещите си ръце. Бейли каза, добре, тогава ще разговаряме по видеофона. Все още гърбом ли бик рече извинете ме за момент. Ще се върна. Бейли посвети интервала на собствените си нужди. Той огледа току-що измитото си лице в огледалото на банята. Беше ли започнал да разбира солария и соларияните, не знаеше със сигурност. Въздъхна, натисна един бутон и се появи робот. Не се обърна да го погледне. Каза, във фермата има ли друг видеофон, освен този, който използвам? Има още три канала за видеовръзка, господарю. Тогава кажи на Клориса Канторо. Кажи на господарката си, че ще използвам този, докато не ви дам други указания и че не трябва да ме безпокоят. Да, господарю. Бейли се върна на мястото си, където видеофонът държеше на фокус празната част от стаята, в която се бе намирал Либик. Тя все още бе празна и Бейли се настани и зачака. Не чака дълго. Либик влезе и стаята отново се залюля, докато той вървеше. Очевидно фокусът незабавно се измести от стаята върху човека. Бейли си спомни за сложните манипулации при видеовръзка и изпита известно възхищение от всичко това. Либик явно се владееше напълно. Беше пригладил назад косата си и бе сменил костюма. Дрехите му падаха свободно и бяха от лъскава материя, по която играеха от блясъците на светлината седна на лек сгъваем стол, който извади от стената. Рече трезво. Сега да видим каква е тази ваша идея за първия закон. Няма ли да ни чуе някой? Не. Взел съм мерки. Бейли кимна. Той каза. Позволете да ви цитирам първия закон. Едва ли е нужно. Зная. Но все пак нека да го цитирам. Роботът не може да причини вреда на човека или с бездействието си да допусне на човека да му бъде причинена вреда. Е, Ами, когато се приземих на Солария, бях отведен до предназначеното за мен имение с земеходна кола. Колата бе добре изолирана, за да ме предпази от откритото пространство. Като земен жител, знам, прекъсна го нетърпеливо Либик. Какво общо има това с въпроса? Роботите, които караха колата, не знаеха. Наредих да отместят покрива на колата и заповедта бе незабавно изпълнена. Вторият закон. Трябваше да се подчинят почувствувах се зле, разбира се, и почти загубих съзнание, преди да затворят колата отново. Нима роботите не ми причиниха вреда, по ваша заповед, отсече Либик. Ще цитирам втория закон. Роботът е длъжен да се подчинява на заповедите на човека, освен ако заповедите не са в противоречие с първия закон. Виждате ли, заповедта ми трябваше да бъде пренебрегната. Това са глупости. Роботът не може да знае, Бейли се наведе напред в стола си. А, именно. Сега да повторим първия закон така, както би трябвало да е формулиран. Роботът не може да извърши нищо, което, доколкото му е известно, би навредило на човека. Нито с бездействието си съзнателно да допусне на човека да му бъде причинена вреда. Всичко това се подразбира, но не и от обикновените хора. Иначе обикновените хора биха осъзнали, че роботите могат да убиват. Либик пребледня. Лут. Безумие. Бейли втренчи поглед във върха на пръстите си. Предполагам, че един робот може да изпълни някое невинно поръчение, нещо, което не би навредило на човека. Ако му наредят, отвърна ли Бик. Да, разбира се. Ако му наредят, втори робот също може да изпълни едно невинно поръчение, нали което също няма да навреди на човека. Ако му наредят, да. И ако двете невинни поръчения, наистина невинни сами по себе си, заедно доведат до убийство. Какво? Лицето на Либик се сгърчи в кисела гримаса. Искам мнението ви на специалист, каза Бейли. Ето един хипотетичен случай. Да предположим, че някой се обърне към робот с думите. Сложи малко от тази течност в чаша с мляко, която се намира еди къде си. Течността е безвредна. Искам само да разбера как ще реагира с млякото. Щом видя ефекта, с места ще бъде изхвърлена. След като свършиш тази работа, забрави за нея, Либик, все още смръщен, мълчеше. Бейли продължи. Ако наредя на робота да прибави в млякото някаква неизвестна течност и да го предложи на някой човек, първият закон би го накарал да попита. Каква е тази течност? Ще навреди ли на човека? След уверенията, че течността е безвредна, първият закон – би могъл да накара робота все още да се колебае и да откаже да предложи млякото. Вместо това обаче на него му се казва, че млякото ще бъде изхвърлено. Първият закон е изключен. Няма ли роботът да се подчини? Ли би гледаше гневно. Бейли каза, но друг робот налива от същото това мляко, без да подозира, че към него е било прибавено нещо. С цялата си невинност той го предлага на човека и човекът умира. Не, изкрещя Либик. Защо не? Двете действия са невинни сами по себе си. Само събрани заедно, те се превръщат в убийство. Отричате ли, че може да се случи нещо подобно? Убиецът ще бъде човекът, който е издал заповедта, извика Либик. Погледнато философски, да. Все пак, непосредствените убийци са двата робота, те са урадията на убийството. Никой човек не би дал подобни заповеди. Някой би го направил. Някой го е направил. Точно по този начин, вероятно е бил извършен опитът за убийството на Груър. Предполагам, че сте чули за това. На Солария. Измърморили и бик. Човек научава всичко. Тогава ви е известно, че Груър беше отровен по време на ядене, пред собствените ми очи и пред очите на моя партньор, господин Олива от Аврора. Можете ли да предложите някакъв друг начин, по който отровата би могла да стигне до него? в имението не е имало друг човек. Като соларианин, това трябва да ви е добре известно. Не съм детектив. Не правя предположения. Аз ви изложих едно. Искам да зная дали е възможно. Искам да зная дали два робота не биха могли да извършат две отделни действия, всяко само по себе си, да е невинно, но двете заедно да доведат до убийство. Вие сте експертът, доктор Либик. Възможно ли е това? И Либик Поставен на тясно, отвърна Да с глас, толкова тих, че Бейли едва го чу. Бейли каза: Много добре тогава. Достатъчно за първия закон. Либик се втренчи в Бейли, а увисналият му клепач току потръпваше конвулсивно. Ръцете му, които бяха сключени, се разделиха, макар пръстите му да останаха свити, сякаш всяка ръка все още се преплиташе с въображаема ръка от въздух. Обърна длани надолу и ги положи върху коленете си и едва тогава отпусна пръсти. Бейли наблюдаваше всичко това, потънал в мисли. Либик каза, теоретически да, теоретически, но не бива да изключвате така лесно първия закон, землянино. За да се заобиколи първият закон, на роботите би трябвало да им се нарежда много изкусно. Съгласен съм, каза Бейли. Аз съм човек от земята. Не зная почти нищо за роботите, дадох ви само пример. Соларианинът би бил много по-изобретателен и би го направил много по-добре. Сигурен съм. Ли Бик все едно, че не чуваше. Той каза високо: Ако с робота може да се манипулира така, че да навреди на човека, това означава само, че трябва да разширим възможностите на позитронния мозък. Някой навярно ще каже, че би трябвало да направим човека по-съвършен. Невъзможно е, затова ще направим робота по-безопасен. Ние напредваме непрекъснато нашите роботи са по-разнообразни, по-специализирани, по-способни и по-безвредни от тези преди 100 години. След 100 години ще имаме още по-голям напредък. Защо е необходимо роботът да манипулира с управляващите механизми, когато в тях може да се вгради самият позитронен мозък? Това е специализиране, но можем да ги направим и по-универсални. Защо не и робот с сменяеми и взаимозаменяеми крайници? А, защо не? Ако ние, Бейли го прекъсна. Вие единственият трубоспециалист ли сте на Солария? Не ставайте смешен. Просто се запитах. Доктор Делмар е бил единственият, мм, инженер-фетолог, като се изключи асистентът му. Солария има над 20 трубоспециалисти. Вие най-добрият ли сте? Да, отвърна Либик без стеснение. Делмар работеше с вас? Да, Бейли каза. Разбрах, че напоследък е възнамерявал да прекрати сътрудничеството си с вас. Нямаше такива признаци. Откъде ви хрум на това? Разбрах, че не е одобрявал ергенското ви положение. Възможно е. Той беше истински соларианин. Но това не повлия на служебните ни взаимоотношения. Да сменим темата. Освен с разработка на нови модели роботи, занимавате ли се и с производство и ремонт на съществуващите видове? Производството и ремонтът се извършват предимно от роботи. В имението ми има огромна фабрика и ремонтен цех. Впрочем, за възстановяване на роботите необходими ли са големи ремонти? Съвсем незначителни. Означава ли това, че ремонтирането на роботите не е развито като наука? Съвсем не, каза Либик с категоричен тон. Какво ще кажете за робота, който е видял убийството на доктор Делмар? Либик отмести поглед и сбърчи вежди. Сякаш някаква мъчителна мисъл не можеше да си пробие път в съзнанието му. От него вече нищо не става. Наистина ли? Можеше ли изобщо да отговаря на някакви въпроси? Не. Беше съвършено безполезен. Позитронният му мозък беше изцяло поразен от късо съединение. Нито една връзка не бе останала незасегната. Помислете си само. Станал е очевидец на убийство, което не е могъл да предотврати впрочем защо не е могъл да предотврати убийството. Кой може да каже? Доктор Делмар е правил опити с този робот. Не зная в какво състояние се е намирал мозъкът му. Може да му е заповядал, например, да прекрати изпълнението на всички операции, докато той преглежда един определен елемент от веригата. Ако някой, когато нито доктор Делмар, нито роботът са подозирали в злонамереност, внезапно го е нападнал, за да го убие, Сигурно е минало доста време преди роботът да успее да използва потенциалите на първия закон, за да превъзмогне блокиращата заповед на доктор Делмар. Продължителността на бездействието му е зависела от характера на нападението и от характера на блокиращата заповед. Бих могъл да измисля още дозина други обяснения на въпроса, защо роботът не е могъл да попречи на убийството. Във всеки случай, неспособността му да го стори представлява нарушение на първия закон и това е било достатъчно да нанесе поражение върху всяка позитронна връзка в мозъка на робота. Но ако роботът няма физическата възможност да попречи на убийството, носи ли отговорност? Първият закон предвижда ли такава възможност? Либик свира мене. Първият закон, въпреки опитите ви да го омалуважите, закриля човешкия род с силата на всеки възможен атом. Той не допуска никакви изключения. Ако първият закон е нарушен, с робота е свършено това универсално правило ли е сър толкова универсално колкото и самите роботи ето че научих нещо каза Бейли тогава научете още нещо вашата теория за убийство чрез поредица от действия на различни роботи всяко невинно само по себе си няма да ви помогне в случая със смъртта на доктор делмар защо смъртта не е от отравяне а от удар с тежък предмет нещо е трябвало да държи предмета а то е било човешка ръка никой робот не би могъл да замахне с нещо тежко и да разбие нечи череп. Да допуснем, каза Бейли, че роботът е трябвало да натисне един невинен бутон, който да стовари върху главата на Делмар някаква скрита тежест. Либик се усмихна кисело. Землянино, аз разгледах мястото на престъплението. Научих всички подробности. Убийството беше голямо събитие тук, на Соларият, нали разбирате? Затова знае, че на местопрестъплението не е имало следи от използване на техника, нито от стоварена тежест. Нито пък от някакъв тъп предмет, добави Бейли. Либик каза презрително. Вие сте детектив. Открийте го. Ако приемем, че за смъртта на доктор Делмар не е виновен робот, тогава кой? Всеки знае кой изкрещя Либик. Неговата съпруга. Гладия. Бейли си помисли. Поне за това са единодушни на глас, каза. А каква сила е стояла зад роботите, които отровиха Груър? Предполагам. Гласът на Ли и Бик заглъхна. Сигурно не смятате, че има двама убийци, нали? Ако Гладия е виновна за едното престъпление, то тя трябва да е виновна и за второто. Да, сигурно сте прав. Гласът му доби увереност. Няма съмнение. Няма съмнение ли? Никой друг. Не би могъл да се приближи достатъчно до доктор Делмар, за да го убие. Към личното присъствие той проявяваше същата нетърпимост, както и аз, само че направи едно изключение за съпругата си, докато аз не правя никакви изключения. По-умен съм. Рубоспециалистът се изсмя грубо. Струва ми се, че я познавате, рязко каза Бейли. Кого? Нея. Говорим само за една нея. Гладия. Кой ви каза, че я познавам по-добре от когото и да било друг? Попита Либик. Той сложи ръка на гърлото си. Пръстите му се раздвижиха леко и разтвориха дрехата на един инч около врата, улеснявайки дишането. Самата гладия. Двамата сте се разхождали. Така ли? Бяхме съседи. Това е нещо обикновено. Тя изглеждаше приятен човек. Значи сте я одобрявали? Либик вдигна рамене. Разговорите с нея ми действуваха успокоително. За какво разговаряхте? За роботика. В гласа му прозвуча нотка на изненада, сякаш имаше нещо чудно в това, че може да се зададе такъв въпрос. И тя ли говореше за роботика? Нямаше и понятие от роботика. Пълно невежество. Но ме слушаше. Занимава се с някакви си пространствени безсмислици. Цветни пространствени форми, така ги нарича. Действуваха ми на нервите, но я слушах. И не се ли срещахте лично? Либик изглеждаше изпълнен с погнуса и не отговори. Бейли опита отново. Тя привличаше ли ви? Какво? Намирахте ли я привлекателна? Физически, дори увисналият клепач на Либик се повдигна и устните му потръпнаха. Противно животно, измърмори той. Тогава ще го кажа по друг начин. Кога престанахте да я намирате приятна? Вие сам използвахте тази дума, ако си спомняте. Какво искате да кажете? казахте, че я намирате приятна. Сега сте убеден, че е убила съпруга си. Приятните хора не вършат такива работи. Сбъркал съм в преценката си. Но вие сте решили, че сте сбъркали, преди тя да убие съпруга си, ако го е направила тя. Престанали сте да се разхождате с нея известно време преди убийството. Защо? Либик каза. Това има ли значение? Всичко има значение, докато се докаже обратното. Ето какво, ако искате информация от мен като робоспециалист, Питайте. На лични въпроси няма да отговарям. Били сте в близки отношения както с убития, така и с главното заподозряно лице. Не разбирате ли, че личните въпроси са неизбежни? Защо спряхте да се разхождате с гладия? Либи Кряско каза. Дойде време, когато нямаше за какво повече да й говоря. Когато бях прекалено заед, когато не намирах причина да продължаваме разходките. С други думи, когато вече не я намирахте приятна. Е, може и така да се каже. Защо не ви беше вече приятна? Либик изкрещя. Няма причина. Бейли не обърна внимание на възбудата на другия. Все пак сте познавали Гладия добре. Какъв би могъл да бъде мотивът ти? Мотива ти? Никой не е предложил мотив за убийството. Разбира се, Гладия не би извършила убийство, без да има мотив. Велики космосе. Либик отметна глава назад – готов да се изсмее, но не го направи. Никой ли не ви е казал? Е, може и никой да не е знаел. Но аз знаех. Тя ми е казвала. Често ми го казваше. Какво ви казваше, доктор Либик? Това, че се кара с съпруга си. Че се кара ожесточено и често. Тя го ненавиждаше землянино. Никой ли не ви го каза? Тя не ви ли каза? Отсветяване на портрет. За Бейли това беше удар изневиделица, но се опитат да не го показва. Както личеше от начина им на живот, соларианите считаха личните си работи за неприкосновени. Въпросите, засягащи брака и децата, бяха нетактични. Затова той предположи, че е възможно между двама съпрузи да има постоянни къвги. Но да се проявява любопитство към такива неща би било недопустимо. Но когато е станало убийство, нима никой не би извършил социалното провинение да попита за подозряната дали се е карала с съпруга си няма ли да спомене за това, ако случайно го е знаел? Е, Либик го направи? Бейли попита. За какво се караха? Мисля, че е по-добре да питате нея. По-добре ще е, помисли си Бейли. Той се изправи в дървено. Благодаря ви за съдействието, доктор Либик. Може отново да ми потрябва вашата помощ. Надявам се, че ще бъдете на мое разположение. Край на връзката, каза Либик и изчезна внезапно заедно с отрязъка от стаята си за пръв път Бейли откри, че не обръща внимание на пътуването с самолет в откритото пространство. Не се притесняваше ни най-малко. Чувстваше се почти като в собствената си среда. Дори не мислеше за земята или за Джеси. Само седмици бяха изминали, откакто напусна земята, но можеха да бъдат и години. Беше стоял на солария малко повече от три дни, а му се струваше вечност. Колко бързо можеше да свикне човек с един кошмар или гладия беше причината, скоро щеше да се види с нея лично, не по видеофона. Това ли му носеше увереност и едно странно усещане, смесица от страх и очакване, ще издържи ли тя, питаше се той. Или щеше да избяга след няколко минути, молейки за извинение, както бе направил Куемът, когато той влезе, тя стоеше в другия край на дълга стая. Почти можеше да мине за собственото си импресионистично изображение, до толкова в образа и бе останало само най-характерното. Устните й бяха бледо-розови, веждите й леко подчертани с молив, мекото на ушите й бледо-синьо, като се изключи това, лицето й беше недокоснато. Изглеждаше бледа, поизплашена и много млада. Кестеняво русата й коса бе прибрана отзад, а сиво-сините й очи гледаха някак плахо. Роклята й беше тъмно-синя, изглеждаше почти черна, в страни бе обточена с тънки бели ивици, които се виеха надолу. Имаше дълги ръкави, бели ръкавици и обувки с ниски токчета. Никъде не се показваше нито инч от кожата й, освен лицето. Дори шията й бе покрита с дискретен рюш. Бейли се закова на място. Това достатъчно близо ли е гладия? Дишането й беше плитко и очестено. Тя каза, бях забравила какво да очаквам в действителност. То е същото като видеоконтакта, нали? Искам да кажа, ако не мислиш за това като завиждане. Бейли каза, за мен е съвсем нормално. Да, земята, тя затвори очи, понякога се опитвам да си го представя, навсякъде просто тълпи от хора. Вървиш по някакъв път и наоколо други крачат до теб, а някои пък вървят в противоположната посока. Десетки, стотици, каза Бейли. Гледали ли сте някоя филмо книга за земята? Нямаме много такива романи, но съм гледала романи от другите външни светове, където хората се виждат постоянно. В романите е друго. Там прилича на мултивидеоконтакт. В романите хората целуват ли се? Тя се изчерви болезнено. Не чета такива. Никога ли? Е. Все ще се намери някой и друг мръсен филм. Нали знаете? И понякога просто от любопитство. Да ти се повдигне наистина. Така ли? Тя каза с внезапно оживление. Но земята е толкова различна. Толкова много хора. Когато вървиш елайджа, сигурно се да докосваш до хора. Искам да кажа, случайно. Бейли се поусмихна. Дори ги събаряш случайно. Той се замисли за тълпите по експресните линии, които се бутаха, блъскаха, подскачаха нагоре-надолу по лентите и за миг усети неизбежен пристъп на носталгия. Гладия каза: Няма защо да стоите чак там. Мога ли да се приближа още? Мисля, че да. Ще ви кажа, когато не искам да се приближавате повече. Пристъпвайки, Бейли се приближаваше докато Гладия го наблюдаваше с широко отворени очи. Изведнъж тя каза, искате ли да видите някои от моите цветни пространствени форми? Бейли беше на шест стъпки от нея. Спря се и я погледна. Тя изглеждаше малка и крехка. Опита се да си я представи с нещо в ръка. Какво? Замахвайки разярено към черепа на съпруга си. Опита се да я види, побесняла от ярост, способна да убие от омраза и гняв. Трябваше да си признае, че бе възможно. Дори една 48 кг жена би могла да смаже нечи и череп, ако има подходящо оръжие и е достатъчно поясняла. Бейли познаваше жени убийци, на земята разбира се, които в спокойно състояние бяха кротки като зайчета. Той попита, какви са тези цветни пространствени форми, гладия, вид изкуство, каза тя. Бейли си спомни как Либик се бе изказал за изкуството на гладия. Той кимна. Бих искал да видя някой от тях. Последвайте ме тогава. Бейли предпазливо запазваше разстоянието от 6 стъпки. При това то бе по-малко от една трета от разстоянието, за което Клориса беше помолила. Влязоха в ярко осветена стая. Светлината изкреше от всеки ъгъл във всички цветове на дъгата. Гладия имаше доволен собственически вид. Тя вдигна поглед към Бейли, очите й изпълнени с очакване. Реакцията на Бейли навярно бе оправдала очакванията й, Макар че той не каза нищо, обърна се бавно, като се опита да осмисли това, което вижда, тъй като то беше само светлина, липсваше какъвто и да е материален обект. Светлинните фрагменти стояха на пиедестали, които ги обгръщаха. Това бе оживяла геометрия, цветни линии и криви, преплетени в едно цяло и все пак запазващи отчетлива индивидуалност. Нямаше две форми, между които да съществува макар и далечна прилика. Бейли каза, като търсеше подходящи думи. Трябва ли да изобразяват нещо? Гладия се засмя с приятния си контраалт. Изобразява всичко, което ви се иска. Те са просто светлинни форми, способни да те накарат да изпиташ гняв, щастие, любопитство или каквото и да е друго, което аз съм изпитвала, когато съм ги създавала. Бих могла да направя една за вас, нещо като портрет, но може да не стане много хубава, защото ще импровизирам набързо. Така ли? «Ще ми бъде много интересно!» «Добре», каза Гладия и почти изтича към една светлинна фигура въгъла, минавайки на сантиметри от него. Тя като че ли не забеляза това, докосна нещо върху пиедестала на светлинната фигура и сиянието отгоре в мико гасна. Бейли каза задъхано, «Не дейте, не се безпокойте!» И без това ми беше умръзнала. «Другите само ще ги изгася временно, за да не ме отвличат!» Тя отмести част от ламперията на гладката стена и задвижи един реостат. Цветовете избледняха и станаха едва забележими. Бейли каза, нямате ли робот за тази работа? Да изключва контактите. Ш -ш те тихо каза тя нетърпеливо. Тук не държа роботи, тук съм аз. Тя го погледна намръщено. Не ви познавам достатъчно добре, там е бедата. Не гледаше към пиедестала но пръстите й се отпуснаха леко върху горната му гладка повърхност. Те бяха в очакване, свити напрегнати. Единият й пръст се раздвижи, описвайки полукръг върху гладката повърхност. Сноп тъмно-жълта светлина се появи и блесна косо нагоре към тавана. Пръстът й се отдръпна лекичко назад и светлината доби по-мек оттенък. Тя й хвърли бърз поглед. Мисля, че е това. Някаква сила без тежест. Йосафът е, каза Бейли. Обидихте ли се? Тя вдигна пръсти и жълтият кос сноп, светлина, остана самотен и неподвижен. Не, никак. Но какво е това? Как го правите? Трудно е да се обясни, отвърна гладия, гледайки замислено пиедестала. Всъщност, самата аз не зная. Това е някаква оптическа иллюзия, така ми казаха. Възбуждаме силови полета на различни енергетични нива. Те представляват сгъстено хиперпространство. И не притежават свойствата на обикновеното пространство. В зависимост от енергетичното ниво, човешкото око вижда светлина в различни оттенъци. Формите и цветовете се контролират от топлината на пръстите ми върху съответни точки на пиедестала. Във всеки пиедестал са монтирани всевъзможни контролни устройства. Искате да кажете, че ако си сложа пръста там, Бейли се приближи и Гладия му направи място. Той постави неуверения си показалец върху пиедестала и усети леко пулсиране продължавайте. Движете си пръста, Елайджа, каза Гладия. Бейли така и направи и един нащърбен мръсносив лъч се издигна нагоре, пресичайки косо жълтата светлина. Бейли рязко отдръпна ръка, а Гладия се засмя. Но веднага съжали за това, не биваше да се смея, каза тя. Наистина много е трудно, дори за хора, които са се упражнявали дълго време. Ръката й се раздвижи леко и твърде бързо, за да може той да я проследи и уродливото образование, което беше създал, изчезна, оставяйки жълтата светлина отново сама. Как се научихте да го правите? Попита Бейли. С много опити. Знаете ли, това е нов вид изкуство и само един или двама могат всъщност да. И вие сте най-добрата, мрачно каза Бейли. На Солария всеки е или единственият, или най-добрият, или пък и двете. Няма защо да се присмивате. Правила съм изложба от мои пиедестали. Давала съм спектакли. Тя вирна брадичка. Нямаше съмнение, че се гордее с това. Гладия продължи. Нека да довърша портрета ви. Пръстите й се раздвижиха отново. Малко извивки имаше в светлинната форма, която израстваше изпод свещенодействуващите ѝ пръсти. Цялата беше в остри ягли. Синият цвят преобладаваше. Това като че ли е земята, каза Гладия, хапейки долната си устна винаги си представям земята в синьо. Всички тези хора, които се виждат през цялото време. Видеоконтактът е по-скоро в розово. На вас как ви изглежда? Йосафате не мога да си представя нещата като цветове. Не можете ли? Попита тя разсеяно. Вие, например, от време на време казвате Йосафате. И това е точно едно виолетово петънце. Ярко петънце, защото обикновено се появява внезапно. Ето така. И петънцето беше там, просветвайки малко в страни от центъра. А после, каза тя, мога да го завърша така. И един равен, матов, празен куп възпидно сиво изникна пред тях и обгърна всичко. Светлината отвътре просветваше през него, но приглушена, някак си затворена. От това Бейли изпита тъга, сякаш кубът го обграждаше, делеше го от нещо, към което се стремеше. Той каза, какво е това последното? Гладия отговори, ами стените около вас, това ви отличава, не можете да излизате навън, трябва да бъдете вътре. Вие сте там, вътре. Не виждате ли? Бейли виждаше, но някак си не одобряваше. Той каза, тези стени не са вечни. Днес бях навън. Наистина ли? Как ви се отрази? Той не устоя на изкушението да я уязви на свой ред. Така както на вас ви се отразява да ме виждате. Не ви харесва, но можете да го изтърпите. Тя го погледна замислено. Искате ли да излезем, заедно. На разходка. Бейли изпита желание да каже. Иосафът е не. Тя каза: Никога не съм се разхождала заедно с някого. Все още е светло и времето е приятно. Бейли погледна своя абстрактен портрет и попита: Ако дойда, ще махнете ли сивото? Тя се усмихна и отвърна. Ще видя как се държите. Светлинната фигура си остана там, когато напуснаха стаята. Тя остана след тях оковала здраво душата на Бейли в сивотата на градовете. Бейли потрепера, облъхна го на срещният въздух, носещ със себе си хлад. Гладия каза, студено ли вие? Предишния път не беше така, промърмори Бейли. Денят е към края си, но всъщност не е студено. Искате ли някоя дреха? Някой от роботите може да ви донесе веднага. Не, така е добре. Те пристъпваха по тясна павирана пътека. Той каза, тук ли се разхождахте с доктор Либик? О, не! Разхождахме се далече в полето, където можете да видите само някой работещ робот и да чуете животинските звуци. Но ние с вас ще останем близо до къщата за всеки случай. В случай на какво? Ами в случай, че поискате да се приберете. Или в случай, че вие се уморите от моето присъствие. То не ме притеснява, каза тя дръско. Отгоре долиташе глухото шумолене на листата, жълто-зелени багри ги обгръщаха от всякъде. Из въздуха наоколо се носеха остри, тънички писъци и пронизително бръмчене. Виждаха се сенки. Той беше особено на штрек за сенките. Една от тях, с форма на човек, изникна пред него и се мяркаше наблизо в зловеща мимикрия. Бейли, разбира се, беше чувал за сенки и знаеше какво представляват. Но във всепроникващото, разсеяно осветление на градовете, никога не беше ги забелязвал. Зад него той знаеше без Слънцето на Солария. Стараеше се да не го гледа, но знаеше, че е там. Пространството бе огромно, пространството бе самотно, и все пак той усети, че го привлича. Видя се да крачи по повърхността на един свят, заобиколен с хиляди мили и светлинни години пространство. Защо ли го привличаше тази мисъл за самотата, не искаше да е самотен. Искаше земята и топлината и дружелюбността на претъпканите с хора градове. Картината му се изплъзна. Опита се да извика в представите си Нью Йорк с всичкия му шум и откри, че може да усеща само тихия, полъхващ хлад по повърхността на солария. Неволно Бейли се приближи към гладия докато стигна на две крачки от нея. Тогава забеляза оплашеното й лице. Моля да ме извините, каза веднага той и се отдръпна. Тя се задъха. Няма нищо. Не искате ли да минем от тук? Има няколко цветни лехи. Може да ви харесат. Пътеката, която тя показа, бе в сянка. Бейлия последва безмълвно. Гладия каза, по-късно през годината ще бъде прекрасно. В топло време мога да изтичам до езерото и да поплувам, или ей така да тичам през полето, да тичам с всички сили, докато накрая с удоволствие падна на земята и остана да лежа неподвижно. Тя погледна дрехите си. Този костюм не става за това. С всички тези дрехи мога само да вървя. И то бавно. Как предпочитате да се обличате? попита Бейли. Блуска без гръб и шорти най-много, извика тя, като вдигна ръце, сякаш си представяше свободата на това движение. Понякога и по-малко дрехи. Понякога само с сандали, така че да усещам въздуха с всеки инч. О, съжалявам, оскърбих ви. Бейли каза: Не, няма нищо. В такъв костюм ли се разхождахте с доктор Либик? Обличах се различно в зависимост от времето. Понякога носех съвсем малко дрехи, но то беше видеоконтакт. Сигурно разбирате. Разбирам. А доктор Либик, той също ли се обличаше леко? Джотан да се облече леко? На лицето й блесна усмивка. О, не! Той е много сериозен винаги. Тя изкриви лице в израз на престорена строгост и попремигна, улавяйки най-характерното у Либик, което изтръгна от Бейли кратко, одобрително ръмжене. А ето как говори, каза тя. Драга ми гладия, като си има предвид влиянието на потенциал от първи род върху позитронния поток. За това ли ви говореше? За роботика? Най-вече. Знаете ли, той се отнася толкова сериозно към нея. Все се опитваше да ми я обяснява. Никога не се отказа от това. Научихте ли нещо? Абсолютно нищо. Нищичко. За мен това е истинска каша. Понякога ми се сърдеше, но почнеше ли да ми се кара, аз се гмурвах във водата, ако бяхме близо до езерото, и го пръсках. Пръскахте го, мислех, че говорите за видеоконтакт. Тя се разсмя. Вие сте истински землянин. Пръсках там, където стоеше той, в стаята си или в имението си. Водата не можеше да го докосне, но пак се отдръпваше. Погледнете това. Бейли погледна. Бяха заобиколили един залесен участък и сега излязоха на поляна, Разположена около декоративно езеро. Ниски тухлени стени преминаваха през поляната и я разделяха на части. Цветя растяха в изобилие и ред. От филмокнигите, които беше гледал, Бейли знаеше, че това са цветя. Цветята някак приличаха на светлинните фигури, които създаваше гладия, и Бейли си помисли, че тя ги прави вдъхновена от тях. Докосна едно внимателно, после се огледа. Червените и жълтите преобладаваха. Обръщайки се, Бейли зърна за миг слънцето. Каза неспокойно. Слънцето е слязло ниско. Късно след обед е извика към него гладия. Бей стичала до езерото и седеше върху една каменна пейка до самия му край. Елате тук! Провикна се тя и му махна. Може да стоите прав, ако не ви се сяда на камъка. Бейли се приближи бавно. Всеки ден ли слиза така ниско? И тутък си съжали, че попита, щом планетата се въртеше слънцето трябваше да бъде ниско сутрин и следобед. Само по обяд то можеше да бъде високо. Каза си, че това не е в състояние да промени една представа. Изгражда на цял живот. Знаеше, че съществува такова нещо като нощ и дори я беше преживял, плътно, надежно прикритие на цяла една планета, делящо човека от слънцето. Знаеше, че съществуват облаците и закрилата на мрака, скриваща най-страшното, откритото пространство. И все пак, когато мислеше за повърхността на планетата, виждаше винаги лумнала ярка светлина и едно слънце високо в небето. Той погледна през рамо, точно толкова бързо, че да зърне от блясък от слънцето, и се запита колко ли далече къщата, в случай, че реши да се върне. Гладия сочеше към другия край на каменната пейка. Бейли каза: Доста близо съм до вас, нали? Тя разпери малките си ръце с длани нагоре. Започвам да свиквам наистина той седна с лице към нея, за да избегне слънцето. Гладия се наведе назад към водата и откъсна малко цвете. Чашката му бе жълта отвън, с бели ивици отвътре, без да е ярка. Тя каза, това е местно растение. Повечето от цветята тук произхождат от земята. От откъснатото му стъбълце капеше вода, когато го подаде предпазливо на Бейли. Бейли протегна ръка към него също така предпазливо. Вие го убихте, каза той. Това е само едно цвете. Има хиляди други. Пръстите му едва бяха докоснали жълтата чашка, тя е сграбчи, а очите й блеснаха. Или се опитвате да намекнете, че щом откъснах цвете, мога да убия и човек. Бейли каза примирително. Не съм намеквал нищо. Мога ли да го видя? Всъщност той не искаше да го докосне. Беше расло във влажна почва и от него все още лъхаше на тиня как можеха тези хора, които бяха толкова внимателни в контактите си с земните жители и дори един с друг, да бъдат толкова нехайни в контактите си с най-обикновена мръсотия. Но хвана стъблото между палеца и показалеца си и го разгледа. Чашката беше оформена от няколко тънки парченца хартиевидна тъкан, излизащи от общ център. Отвътре имаше бяла, изпъкнала подотина, влажна и обрасла с тъмни ресни, които потрепваха леко от вятъра. Тя каза, Усещате ли аромата му? Изведнъж Бейли усети мириса, който се излъчваше от цветето. Той се наведе към него и каза. Мирише като дамски парфюм. Гладия плесна с ръце от удоволствие. Съвсем като землянин. Искате да кажете, че дамският парфюм мирише така. Бейли кимна Онило. Беше започнал да се уморява от престоя на открито. Сенките се удължаваха, а пейзажът ставаше мрачен. Въпреки това беше решил да не се предава искаше онези стени от сива светлина, които замъгляваха портрета му, да бъдат махнати. Смешно фантазиорство, но така беше. Гладия взе цветето от Бейли, който й го даде сухота. Бавно, тя откъсна листенцата му. Каза, предполагам, че всяка жена мирише различно. Зависи от парфюма, каза Бейли с безразличие. Ако си достатъчно близо, за да го усетиш, аз не нося парфюм, защото никой не е достатъчно близо. Освен сега, Предполагам, че вие често миришете парфюми, сигурно през цялото време. На земята жена ви е винаги с вас, нали? Тя бе съсредоточила вниманието си изцяло върху цветето и се мръщеше, докато го късаше старателно на парченца. Тя не е винаги с мен, каза Бейли. Не всяка минута, но повечето време. И винаги, когато поискате да. Бейли внезапно каза, защо доктор Ли Биг се е опитвал така упорито да ви преподава роботика, как мислите? осъкатеното цвете сега се състоеше само от стъбло и вътрешната подотина. Гладия го завъртя между пръстите си, после го хвърли на страна, така че за момент то заплува по повърхността на езерото. Мисля, че искаше да му стана асистентка, каза тя. Казва ли ви го е Гладия? Напоследък, Елайджа, струва ми се, че ставаше нетърпелив, както и да е, попитаме дали няма да ми е интересно да работя в областта на роботиката. Естествено, аз му отговорих, че не бих могла да измисля нищо по-скучно от това. Беше в бесен. И след това, никога повече не се разхождаше с вас, тя каза. Знаете ли, мисля, че тъкмо това е причината. Предполагам, че е бил засегнат. Така е. Но какво можех да сторя? Преди това обаче му бяхте разправили за къвгите ви с доктор Делмар. Ръцете й се свиха в юмруци и останаха здраво стиснати. Тялото й застина главата й приведена малко в страни, гласът й беше неестествено висок. Какви къвги? Къвгите с вашия съпруг. Разбрах, че сте го мразили. Лицето й беше разкривено и на петна, когато го стрелна с гневен поглед. Кой ви каза това? Джотан ли? Доктор Ли би го спомена. Мисля, че е истина. Тя беше потресена. Все още се опитвате да докажете, че аз съм го убила. Мислех си, че сте мой приятел, а вие сте само, само един детектив тя вдигна юмруци и, и Бейли зачака. Той каза, знаете, че не можете да ме докоснете. Ръцете й се отпуснаха и тя заплака беззвучно. Извърна се настрани. Бейли сведе глава и затвори очи, прогонвайки тревожните удължени сенки. Той каза, доктор Делмар не беше особено нежен, нали? Тя отвърна сподавено. Той беше много заед човек. Бейли каза, а вие сте нежна. За вас мъжете са интересни. Разбирате ли? На не мога да бъда друга. Знае, че е противно, но не мога нищо да направя. Противно е дори да да говоря за това. Но на доктор Ли Бик сте говорили за това. Трябваше да направя нещо, а Джотан беше под ръка и като че ли нямаше нищо против. А това ме караше да се чувствувам по-добре. За това ли се карахте с съпруга си? За това ли, че беше студен и равнодушен, а на вас ви беше неприятно? Понякога го мразех. Тя повдигна безпомощно рамене. Той беше просто един добър соларианин и не беше запланувано да имаме да, да. Тя се разрида. Бейли изчака. Стомахът му бе студен и откритият въздух тегнеше тежко върху него. Когато риданията на Гладия взеха да стихват, той попита с възможно най-мек тон. Вие ли го убихте, Гладия? Не, не. После изведнъж, сякаш цялата и съпротива се бе стопила. Не съм ви казала всичко. Добре тогава, направете го сега. Тогава се карахме, когато той умря. Все същите разправи. Аз му крещях, но той не ми отвръщаше. Почти не говореше и това само влуши нещата. Бях толкова ядосана, толкова ядосана. След това не помня нищо. Иосафът е. Бейли се улюля леко и очите му потърсиха безцветния камък на пейката. Какво искате да кажете с това, че не помните? Искам да кажа, че той беше мъртъв. Аз пищях, роботите дойдоха. Вие ли го убихте? Не помня, Елайджа, щях да помня, ако съм го направила, нали? Само, че не си спомням и нищо друго. И бях така изплашена, така изплашена. Помогнете ми, Елайджа, моля ви. Успокойте се, Гладия. Ще ви помогна. Трескавата мисъл на Бейли се насочи към уръдието на убийството. Какво е станало с него? Трябва да е било преместено. Ако е така, само убиецът е могъл да го стори. Тъй като Гладия е била намерена на местопрестъплението веднага след убийството, тя не е могла да го направи. Някой друг трябва да е убиецът. Независимо как гледаха соларияните на това убийство, тя не беше убийца. Бейли си помисли отпаднало. Трябва да се прибера вътре, каза. Гладия, неволно той се взря в слънцето. То беше почти на хоризонта. Трябваше да обърне глава, за да го погледне и то прикова погледа му с болезненото си очарование. Никога не беше го виждал такова. Огромно, червено и някак си замъглено, така че човек можеше да го гледа, без да се заслепи. И да види тънките пластове от кърваво червени облаци над него. Един от тях го пресичаше като черна ивица. Бейли промърмори. Слънцето е толкова червено. Той чу гладия да казва печално с подавен глас. Винаги е червено при залез, червено и умиращо. Бейли имаше видение. Слънцето се спускаше надолу към хоризонта, защото повърхността на планетата се отдалечаваше от него с хиляда мили в час. Въртеше се под това голо слънце, въртеше се и нямаше какво да пази микробите, наречени хора, които се суетяха върху въртящата се повърхност, въртяща се лудо за винаги, въртяща се, въртяща се. Въртеше се главата му и каменната пейка, която се наклони под него, и надигащото се небе синьо-тъмно синьо и слънцето си беше отишло с върховете на дърветата и земята, втурнала се нагоре, и гладия, която пищеше пронизително, и някакъв друг звук.